se pomolili tutti delle nostre strade, che è bilo l'anno sutra sotto Bogosloženi, drugo odzava, vodi. Ja baš ti će Isus Hristos iska da ti će. Sigurno? Neka se može. Господи, моли би ти за тази твоя рабиня, ти си умрял за нея, страдал си за нея. Оставил си се да те предаде един от твоите ученици. Оставил си се да те бият, да ти удрят плесници, да те удрят с камшици, да те нараняват жестоко, да пробият ръцете и нозете ти с гвоздите и да те заковат на грубия кръст. Търнен венец са положили на челото ти и на главата ти са пробили божественото ти чело и всички ти тия рани ти си изтърпял заради нас. Ето тази сестра изповяда, че тя вярва, че ти искаш да изцелиш и ти можеш да изцелиш. Не знаем откъде са дошли тия проблеми, тия болести и страдани, но ние те молим, каквото тя ти е съгрешила, да я поръси с твоята кръв и да я очистиш от всеки грах, неправда и беззаконие, които тя е извършила от малко момиченце до днес. Ако върху нея има наследствена обремененост от родителите, също покрие тази наследствена обремененост с твоята кръв и унищожия. Ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания, магиосничества и други чародейства, дяволски номера и върху нея поради и нейно непослушание или непослушание на нейни роднини има някаква демонична връзка на нейния дух с лукавите сили, ние те молим и тази връзка да бъде унищожена, да бъде изгорена. Защото ти, Господи, като дойдеш, ще разрушиш делата на дявола. И тия нейни страдания са тело на дявола. И затова те молим, разруши. Разруши делата на дявола в нейния живот. Разруши делата на дявола в нейното семейство и нейния дом. Господи, разбържи, освободи я. Сега ние като се съединяваме с Божия Дух и с тялото на Господ Исус Христос, на което тяло всички сме отделни части, заповядваме ви болестни, зли и нечисти духове да напуснете тялото на тая жена. В името на Исус напускай тялото и излез от нея, душа нечисти. Излез и напусни тялото. Зъл дух, магиосничество, блуден и нечист дух, в името на Исус напускай. Освободи тялото и излез от нея. Освободи я. Господи, благослови се на и почивката й, моля те, душе свята и пази стража на ума и на сърцето й. Моля те, освободи я от всеки дух на Антихриста. Дух на Антихриста в името на Исус напускай. Ако има някакво заблуждение в живота или фалшиво учение, Господи, откри. Ако в дома си има книги или други неща, които те оскърбяват, откри да очисти дома си, Господи, и очисти и тялото, и духа, и душата, и дома. Очисти я и освети я, Господи, и да настане мир в душата и здраве на тялото й. Амин. Едно водно колело на... Каза се после вода в водениците, нямате водениците, вода по нули прекъсто чиста вода, тече и то се върти. И се показва, че отива да мяда и върху. Четеш, четеш, четеш Божието Слово, то те чисти. Как казва? Да. Стрелба, война. Война. Гледа ли си ти леко? Не си спомня. И така не си ни казва, хей да не видиш леко леко. Ами, мисли от тая стрелба, а има ли в сърцето ти непростителност към някой човек, да ти е направил някакво зло и да не си го простил? Сега прости вече. Сега вече прости на всичките.
Ако наистина се простила, Господ действа и ще изцели. Ако не прощаваш, той не прощава. Тая стрелба е имала някаква война. Ти си знаеш каква война. Може да е на думи, може да е на клетви и това, което Бог не благоволява. Имам убеждението, че това е война за спасяване на душата. За душата. Води се война. Застани на страната на пълното и чисто Евангелие. Внимавай какво проповядваш. Ето сега сестрата казва, моите уважения към брат Младен Младенов. Да. Казвам го да знаят хората. Страдал е за Христа и сега е убедил на сестрата, че Исус Христос има братя. Исус Христос има рождени брати и Дева Мария ги е родил. Ето виждате в която тъмнина живеят хора. Ти вярваш ли, че Исус има братя? Да, но да. Са така. Да? Ма така се проповядва, ма ти трябва да знаеш истината. Ако това проповядваш, няма и царени. Защо? Защото се под проклятие. Ако някой ви проповядва нещо малко по-друго от това Евангелие, вие сте под проклятие. И затова няма и царение. И затова няма. Молят се, говорят езици, благословения имат, посещение, но като каже, не е верно, ето сега Бог да го благослови, аз го почитам, уважавам, познавам, брат Младен, духовен човек. Не, не, не. И отварям вчера едно календарче, православно календарче, апостол Яков, брат на Исус Христос по плът. Айде, нека ми чуят братята там от Светия Синод. Брат по плът ли Исус Христос? Напечатали са го и са го послали. Светия Синод го издава. Първата страница, негово святейство, поздравява българския народ и така нататък. Това не е вярно. Това е лъжа. И когато се проповядват такива лъжи, няма как Господ да ни цели. Кажи. Виждал съм някъде икона, брат Петре, нали знаеш, тя е да? Осветена, където Свети Йосиф, Божията майка и младенеца, ги придружава един младеж, и каза, че това е това, за който говориш. Това е брат му Яков. Нема такова нещо. Ние се, аз съм виновен, че трябваше да ги напечатаме тия родословието на Дева Мария, на братята. За хиляден път ще го повтарам, защото тия проповедници вкарат хората под проклятие. Братята на Исус Христос. И аз четех от друга Библия и стигнах до апостол Юда, брат на Исус Христос по плът. Абе, как че е брат на Исус Христос? Кой го пише това? Кой преведе тая Библия? Нека ми се сърди, значи, Спаска Панчо. Некакви момичета от Варна, които знали английски език, какво като знаят английски, и от английски са преведи брат на Исус Христос. Запомнете го това. Това са, запомнете го. Йосиф има брат, който е без дете. Няма деца. Разбрахте ли? И се казва Клеопа. Клеопа умира. И по Мойсеевия закон Йосиф трябва да въздигне потомство на брат си. И влиза при жената на Клеопа. И оттам се раждат две жени, две момичета, жени, Мария и Соломия. За Соломия знаете, че има тук в това. Мария и Соломия. Тая Мария, която е дъщеря на Йосиф, има четири деца, синове, и те са Яков, Симон, Юда и Йосия. Те са на Соломия. На Мария, не на Соловия. Те са фактически внуци на Йосиф. Внуци на Йосиф. И той Йосиф взима Дева Мария не за жена, както го мислиме, или го мислят евреите, а я взима, за да може да я избави, да не я убият с камъни, защото в еврейския народ, ако една мома
роди, нема да и дадат помощ от Народното събрание, нали, да им гласуват помощи, а ще убият с камен. Нали, самотна майка. И затова той става обручник да я защищава и да я пази, като формално се жени за нея. И няма нищо общо Исус Христос с внуците на Йосиф. Разбрахте ли? С внуците. Защото Йосиф не е мъж на Дева Мария. Той е обручник. Те са внуци на Йосиф. Но по принцип те са от един род. Те са от един род. Йосиф и Дева Мария са от един род. Нейния баща и Йосиф имат един и същи дядо. И там от, ще видите от родословие. Запомнете го един път завинаги. Защото това проповядване, съжалявам за брат Младена, но ето той е говорил, че това е. Исус Христос има брат и попада под проклятие. Който и ще да и патриарха да го говори, попада под проклятие. Ами, разровете се, погледнете, вижте какво е родословието на Исус. Дали е така? На майка му, на баща му, на Йоаким, на Ана? Откъде идват? Какъв брат на Исус? Ако Исус Христос, кой каза там, сестра Снежана, е имал четирима братя, па и две сестри, а тия двете майката на тия негови така наречени братя Мария и Соломия, па ги наричат сестри на Исус Христос. Сестрите му, Мария и Соломия, не са му сестри. Не са му сестри. Те са дъщери на Йосиф. Това е истината и не го разпространявайте, защото попадате под проклятие. Ето, Дим ще ви каже за това. Теодор, Тодорко, болна от рак и вика, не, това е така, не, и няма да оздраве. И ние се молим и няма да оздраве. Защо? Защото са инати. Защото са инати. Наричат ги братя, но така е записано и хората се заблуждават и оттам идват проблеми. Така че разбрали ме какво ти говоря. Сега разруби, питай сама, седни там в Библията. Още също така, нали, да не говоря, да обвинявам пастирите, ама те миличките и те викат. Ами там вика на кръста беше сестрата на Дева Мария. Ама няма сестра тя. Нейните родители нямат деца и са на дълбока старост, както е Елисавета, както и Авраам и така нататък на времето. И в дълбока старост, когато баща е в пустинята, му се явява ангел Господен, той пасе овцете там и той плаче пред Бога, че си умира, скоро ще си премине, той е на възраст, но няма наследник. А в Израел това е голем срам и позор, защото който нема наследник, той е отпърлен от Бога според тях. Нали? А ние виждаме колко случаи има, когато на стари години имат наследник. И му се явява ангел Господен и му казва, че ще ти се роди дъщеря и тя ще бъде майка на Спасителя. И нема други деца. Но понеже пише, там при кръста беше сестра му. Ама те са наричали сестри, но тя няма сестри. Запомнете го това един път завинаги. И пастири според с мен и казват, ма пише в Библията, бе, сестра му беше там до кръста. Ма коя му е сестра? Коя му е сестра? Мария Клеопова, тя не му е сестра. Обаче така е записано. Затова нека казва там Библията, неуки човеци, не знаят нищо от твърдят, що говорят. И съсипат вярата на мнозина. И я съсипат. И почват да спорят. И тук имаше, скочи там един брат, като четехме, ма пише го бе, какво пише? И той чете. Не е ли той сина на Йосиф? Йосиф вика моя баща. Ма пише го, ма ти вярваш го. Вярвам го, защото го пише тук. Какво е това? Буквата. Буквата, която какво прави? Убива. Убива, без да разсъждава. Що пише буквата, това е ползване. Затова, сестро, заполучиш изцерени и освобождени, а ти проповядвала ли си някъде за братята на Исус?
на некои хора да си говорила за тоа има брати, а четирима брати, така. Не, така, много не знам, аз си чета Библията, ама много не разбира за Библията. Добре, имай го това предвид, но огледай къщата си, защото в твоята къща, ако има книги, които хулят Бога и хулят майката на Исус или светиите, или подигравки с свети или свещеници или с християни, Господ не може да действа в дума си. Очисти дума си. Направи си една така проверка, прегледай си книгите. И виж тия книги, дето нема да ги четеш, защото много хора са натрупали цели рафтове с книги и пият, това ще го четеш ли? А, кога ще го чета? И за кого ти е това? За кого ти е това? За да може да попаднеш под проклятие. И в тези книги има хули против Бога и ние ги държиме там. Хули, които не мога да ги изговоря, нито да ги помисля. Такива хули има в някои книги. И те стоят в рафтовете на християните. На християните, не говорим за антихристи. Антихристи да си взимат, които искат книги. На християните вътре страхотни хули. По адрес на Исус, по адрес на майката на Исус, по адрес на християни и стоят там в книги. Седат си там и казват, еми добре, добре. А вие чувате, такава книга е Хитър Петър, една брошура е пусната. И вътре са тия хули. И го питам тук пан Талей, абе, сестра ми ви е дала една такава книга. Намери я и унищожи, бе, човек. Не знам къде. Не знам къде. Ма ще я намериш. Ще я намериш, защото докато стои това зло, тая мерзост в дома ти, дома ти Господ стои настрани. И винаги са болни, карат се, бият се, разправят се. И ние се молиме за тях и пак ще се молиме, защото аз съм пък им кум там, нали? С сестра ми сме им кумове. И трябва да се грижиме за тия хора, но в незнание. Защото некога сме чели Хитър Петър, нали? Разни такова. Обаче тия сега са го засилили, за да могат децата да ги усмирнат. Антихристи. Брат Петре, аз като говоря, но почти всяко богослужение се говори това и аз си мисля за себе си. Викам, бе, Господи, си сетих, че имам една книжка така Талмуда в такъв литературен стил обяснено какво пише в еврейския Талмуд. И сетих, че там имаше някакви такива и не мога да намеря. И се молих, Господи, откри ми я. И тук преди два дена я намерих. И вътре какво пише? Пише, че Авраам, Господ му каза, сега вземи еднички си син и ми го пренеси жертва. И той всичко изпълни. Обаче едно време Авраам да си преминава и почва да се препира с Господа, още малко да му удължи и го казва, ти Господи, си спомни, че ти не си безгрешен и че ти ми каза да убиеш сина си, побоси ми каза, че да не го убива. Е такива глупости и слава на Бога, че Господ откри тя книга, пошак ги късам. Ето ги нося да ги горя. Ти не си безгрешен. Не безгрешен е. Това е вече сега християнска литература, не е някаква светска. Абе, каква християнска, бе, брат? Това е антихристка. Това е антихристка литература, християнска. Благодаря на Бога. Може и християнин да пише тия глупост. Да ми открива... Господи, прости, че ти си безгрешен. Не си безгрешен. Късай, фърлей. Намерите и такова нещо, оглеждайте се. Добре. Четвърта глава от Деяния на светите апостоли. Когато те говореха към народа, изстъпиха се пред тях свещениците, воеводите, при храма и садокеите, които се ядосваха, задето ония, поучаваха народа и проповядваха в Исус Субото име Възкресение на мъртвите. И туриха ръка на тях и ги задържаха до сутринта, защото вече се беше свечерило. А мнозина от ония, които слушаха словото, повярваха и броят на мъжете стигна до 5000. На другия ден се събраха в Йерусалим техните началници, садокеи и книжници, първосвещениците Ана и Каяфа, Йоси и Алесандър,
и колкото бяха от първосвещенически род. И като ги изправиха насред, питаха ги с каква сила или с чие име сторихте вие това. Тогава Петър, като се изпълни с Дух Свети, им рече: Началници народни и старей израелски, ако ние сме днес под разпит за едно благодеяние към немощен човек, как е той изцелен, то нека бъде знайно на всички вас и на целия народ израелски, че чрез името на Исуса Христа Назорея, когато вие разпнахте, когато Бог възкреси от мъртвите, чрез него той стои пред вас здрав. Този е камъкът, който пренебрегнахте вие зидарите. Стана глава на ъгъла, а и в никого другиго няма спасение. Защото под небето няма друго име на човеци дадено, чрез което трябва да се спасим. И като виждаха смелостта на Петра и Йоанна, и като разбраха, че са безкнижни и прости човеци, чудеха се, пък и добре знаеха, че те бяха с Исуса. Но като виждаха изцеления човек да стои с тях, нямаха какво да възразят. И като им заповядаха да излязат из Сенедриона, съвещаваха се помежду си и думаха: какво да правим с тия човеци, защото за всички, които живеят в Йерусалим, е известно, че бележито чудо стана чрез тях. И ние не можем да отречеме това. Но за да се не разглася вече това повече между народа, нека строго да ги заплашим да не говорят вече за това име на никой човек. И като ги повикаха, заповядаха им никак да не говорят, нито да получават в името Исусово. Но Петър и Йоан им отговориха и рекоха: съдете дали е справедливо пред Бога вас да слушаме повече, нежели Бога. Затова ние не можем да не говорим за това, що сме видели и чули. А те като ги заплашиха, пуснаха ги, понеже поради народа не намираха как да ги накажат, защото всички прославяха Бога за станало. А човекът, с когото стана това чудо на изцеление, имаше повече от 40 години. Когато ги пуснаха, те дойдоха при своите и разказаха какво им бяха сторили първосвещениците и старейте. А те като ги слушаха единодушно, дигнаха глас към Бога и казаха: Владико, ти си Бог, който си сътворил небето и земята и морето и всичко, що е в тях. Ти си, който чрез Духа Света го и устата на отца ни Давида, твой брат, араб, си казал: защо се развълнуваха народите и людите замисляха суетни неща? Възстанаха царе земни и събраха се князете заедно против Господа и против Неговия помазаник, защото наистина се събраха в тоя град против святия твой син Исуса, когато си ти помазал, Ирод и Понтий и Пилат и езичниците и с народа израелски, за да сторят това, което от твоята ръка и твоята воля бе предопределила да стане. И сега, Господи, погледни на техните заплахи и дай на твоите раби с пълно дразновение да говорят твоето слово, като простираш ти ръката си за изцеление и да стават чудеса и личби
в името на Светия Твой Син Исуса. И след като се те помолиха, потресе се мястото, дето бяха събрани. И всички се изпълниха с Дух Святи и с дразновение говореха Словото Божие. А мнозинството повярвали имаха едно сърце и една душа. И никой нищо от имота си не нарича се свое за всичкото, но всичкото им беше общо. Апостолите пък свидетелствуваха с голяма сила за възкресението на Господа Исуса Христа и голяма благодат беше между тях всички. Помежду им нямаше ни един, който да се нуждае, защото които притежаваха земя или къща, продаваха ги и донасеха цената на продаденото и слагаха пред нозете на апостолите и се раздаваше всеки му според нуждите. Така Йосия, наречен от тях от апостолите Варнава, което значи син на Отеха, левит, родом от Кипър, който си имаше нива, продаде я, донесе парите и ги служи пред нозете на апостолите. Амин. Така, може да седне. Стана велизито чудо в Йерусалим. След изцелението на този паралитик, парализиран човек, първосвещеници, старейте, началниците, управниците по това време не се вразумиха от възкресението на Господ Исус Христос и продължават своята война срещу църквата. Те арестуваха апостолите и започнаха да ги заплашват. Не би ли предупредихме строго да не проповядвате в това име? Какво направи апостол Петър? Този Исус, когато вие разпнахте чрез ръцете на Пилат, Бог го възкреси и чрез Неговото име Той стои между вас здрав. Чрез Неговото име. Но те покаяха ли се, повярваха ли? Замислиха ли се? Не се замислиха. Защо? Защото в тях беше духа на Антихриста. И ние много често така се сблъскваме с някои хора и искаме да им докажем. Трябва ти, трябва да повярваш, а той обаче в него е духа на Антихриста. Нема да стане. Все едно да убедиш дявола, че е дявол и че ще отиде в ада. Не мога да го убедиш. Ние обаче много скърбим, когато това са наши роднини или близки, или приятели, добри приятели, или колеги, и им говорим и се чудим и се сърдим, защо не искат да повярват. Ами не могат. Ана и Каяфа, убийците, предателите на Господ Исус Христос, сега заплашват апостолите. Те са същите. Не са се променили. Трудна е промяната. Не може да се променят, ако Господ не ги докосне. И тия приказки, аз се промених, аз се покаях, аз това, са само думи. Аз. А отношението ти към Исус, отношението ти към възкресението, защото всеки ден се срещаме с хора, аз съм покаян. Върши това. Ами върша го, и как ти покаян? Не си покаян, щом го вършиш, не си се променил. Това е една дума, се повтаря, аз съм покаян. Защо? Защото си мислят хората, че щом са повярвали, щом са отишли на църква, щом палят свещи, щом се кръстат, те вече са покаяни. А делата им, да не говорим, както казва Вапцаров, ще разрови мене ужас. Ще смърди.
А делата им каква? Къде отиват? Ето делата на тия. Първосвещеници. И не само Анайкаф, но всички от първосвещенническия род. И Йосиф, и другите, които са първосвещеници, нали строго ви забранихме? И апостол Петър пита, поред вас, кое е по-правилно? Вас ли да слушаме или Бог да слуша? Вас ли да слушаме или Бог да слуша? Това се отнася за всеки един от нас. Ще дойдат дни на изпитания и ще ни кажат, трябва да се откажете от този Исус Христос. Трябва да се откажете. Ако искате да живеете, ако искате да ви е добре, дали, ако искате да ви е добре, ще ви дадем и добра работа, ще ви дадем дали, голема заплата или голема титла и така ната, ама трябва да спрете да говорите за този Исус Христос. И много хора са спряли, които наричат себе си християни. Много хора са спряли да говорят за Господ Исус Христос. Защо мисля така? Защото хора, които се наричат християни, които се бият гърдите и даже на времето той е главният редактор на църковен вестник, пише хули против евангелските християни, същия той е другар, написал на първа страница на църковен вестник, че най-великият пророк на земята, откакто хора съществували, е другаря Ленин. А за Исус Христос няма нищо. Сега чета една книга, много хубава книга, добре написана, добри такива писатели за живота на християните в Русия, на православните християни. Вече съм на 100 и на 260-та страница. И само на едно место в тия 260 страници пише Исус. И на едно место Христос. Какво са направили тия автори на тая много хубава литературна творба? Изпълнили са заповедта на тоя Каяфа, на тоя убиец и предател на Исус. Ще говорите за църквата, ще говорите за християнство, ще говорите, но няма да споменавате Исус Христос. Християнство без Христос. И вие знаете, той е сън на един руски архиерей, не мога точно да ви го опиша, но той сънувал сън, че се възцарява Антихриста. Между другото, трябва да ви кажа, че аз също сънувах сън, че се възцарява Антихриста и видях лицето му, ако го познае, ще го познае, лицето му го запомни. За съжаление, това, което аз сънувах, там на възцаряването на Антихриста видях християни от всички евангелски деноминации. Включително от евангелските, от православните, там на неговото възцаряване. А те са християни и са активни по църквите. Но да ви кажа за руския архиерей. Той събрал от всички деноминации в света представители и им казал, казвайте сега какво искате. Кой каквото иска, ще му бъде дадена пълна свобода. Първи заговорил представителя на православната църква и казал, искаме да ни се разреши да спазваме строго седемте вселенски събора и всички традиции, обряди на православната църква, да си ги изпълняваме и никой да не ни се бърка. Да се запише и да се протоколира. Православните християни да спазват решенията на 7-те вселенски събора и всички традиции, никой няма право да ги притеснява. Католиците, какво искате? Искаме да ни се разреши да вярваме, че папата е наместник на Исус Христос на земята. На Бог на земята. Исус Христос добре, разрешавайте.
Да се молиме на светите, на Майката Божия. Молете се на Дева Мария, молете се на светите, никой да не им се бърка. Да се молят на светите, на Дева Мария, да се молят. Никой да не ги притеснява. Вие, 50-ти, какво искате? Ами ние искаме да ни се даде възможност да се молим и да проповядваме кръщението със Святия Дух. Проповядвайте кръщението със Святия Дух, нямате проблеми. Вие, методисти, баптисти, искаме никой да не ни обвинява и да ни се разреши да се кръщаваме, като стигнеме на възраст, като се спасиме и да се кръщаваме в басейн. С потопяване. Да се кръщават в потопяване, никой да не им пречи. Вие методисти, какво искате? Искаме да се проповядва Словото Божие по специален метод. Проповядвайте си по вашите методи. Вие, конгрешани, какво искате? Искаме да се напечатат много библии. Всеки човек да има библия. Всеки християнин да си има библия. Да се напечатат милиони библии и да се раздадат на народа. На всеки човек да си има библия. Има ли други? Става един старец и казва: всичко това е добре, само че без Господ Исус Христос нищо не струва. И тогава Антихрист ударил по масата, си умрук и казва: какъв Исус Христос? Аз съм Исус Христос. Да не се споменава това име. Да се забрани. Разбирате ли Каяфа, Ана и Йосиф и тия първосвещеници на кой дух са? Ми на духа на Антихриста. На духа на Антихриста. И каква е задачата сега? Каква беше задачата в бившия Съветски съюз? Да има християнство, но без Христос. Ето тая книга ви казвам: не светите, не осветените ли свети, нещо не мога да запомня заглавието. Много хубава, като литературна творба, отлична, чете се много лесно, много хубава, човека е. Но от 260 страници само на едно место пише Исус и на едно Христос. Какво означава? Какво означава? Християнство без Христос. Това искат първосвещеници. Подариха ми една книга, казвал съм го много пъти, Благословения старец. В тази книга има две там благословения от Всеруския патриарх за авторите на тази книга. Че тази книга е много добра, много хубава, много полезна за народа. И този благословен старец е много добър, много. Обаче прочетох книгата, Исус Христос го няма. Исус Христос го няма в книгата Благословения старец. Какво значи това? Значи изпълнение заповедта на Ана и Каяфа, убийците на Исус. Строго ви заповядваме това име да не се говори, да не се проповядва. Да не се проповядва. Затова ви казвам, слушайте проповеди, четете книги, но ако го нема Исус, там е там, печката ги пускайте и не се бойте нищо, че говорят: Бог ще те накаже, Бог ще направи това, Бог ще направи това. Защо? Защото духа на Антихриста много добре знае, че без това име няма да се спаси нито една плът. И затова апостол Петър казва: в никое друго име дадено на човек под небето няма спасение, освен в името на Господ Исус Христос. И това е войната Исус Христос да бъде, нали, закрит. Да бъде, ето сега, ще има кукери, ще има не знам какви глупости, ще ходят по въглени, ще скачат по огъня, но Исус Христос да го нема. Това е задачата на духа на Антихриста, запомнете го. Запомнете го и когато четете такива книги, най-различни велики книги, нали, аз чета сега една книга, ми да, Тайната или Кода на изцелението, ми няма го Исус вътре. Кода на изцелението, а Исус Христос го няма. Какво изцеление без Исус Христос?
Еди, кой си велик изцерител? Какъв изцерител е той? Какъв изцерител е? Един чувал кокали и пръс. Това сме ние, човеци. Един чувал кокали. Това сме. Без Божия дух, който действа в името на Исус Христос, не може да стават изцерени. И затова апостол Петър им казва, в неговото име, вие зидарите, които го отхвърлихте, който е триъгълният камък, вие го отхвърлихте, но Бог го възкреси. Но Бог го възкреси. Много хора, които са били отхвърлени през вековете от църквата, ще дойде време тия, които са ги отхвърлили, да ги видят, че са в присъствието на Исус, а те да се намерят некъде на друго место. А те да се намерят на друго место. Извикаха, ама казвал съм го, повтарям го, 100 пъти ще го повтарям, да се запомня. Преди да ме извикат, сънувам сън, че се намирам в канцеларията на 50-ната църква на Бачо Киров, събрали са се пастири там, те се събират всека един път в месеца при 50-ните, един път при баптисти, един път при конгрешани, събират се всички евангелски пастири заедно с семействата си. И там между тях е господин Цветков, шефа на комитета по вероисповеданието. И те му казват, пастирите му казват, да се забрани събранието в Първа евангелска църква, малкия салон, където проповядва Петър Велев. Да се забрани, защото той ни краде пасомите. Той ни краде, те отиват при него, да се забрани. И той отива, това е сън, отива в Пето районно и казва, да се забрани събранието там, което проповяда Петър Велев. И на другия ден ми вика Румен Николов, майор Румен Николов от Държавна сигурност. И казва, ние нямаме нищо против да се молите за изцеление на боли, стига болните да оздравяват. Обаче твоите братя протестират и искат да се забрани това събрание пред комитета и комитета ни налага да го забраним. И в съдния ден моите братя ще застанат пред Божия съд и Бог ще изправи един полицай от Държавна сигурност и ще им каже, вижте какво говори този полицай. Нямаме нищо против да се събирате и да се молите, стига болните да оздравяват. Макар той не вярва, той не вярва, той не вярва, че болните оздравяват. А те вярват. Ето ги. Ето ги тук от Синедриона. И какво стана? Забраниха събранието. Забраниха събранието и утре Господ, защото беха изцерени около 100 души, които се записваха там в една книга. Аз от тия 100 души има 4-5 души, които са вътре в книгата изцерени чрез вяра в Бога. И какво направиха? Казаха им да излезат и се съвещаваха. Какво да правим сега? Защо? Защото няма какво да направим. Ето стана Бележито чудо. Целият град познава този човек. Това чудо стана. Какво да направи? Какво направиха? Съпретиха им да не говорят, но ги познаха. И те си отидаха при своите. Стана Бележито чудо. И аз съм свидетел. Не стана ли Бележито чудо от нашите служения? Понеже стана, тук става въпрос за човек, който е бил хром и не е можел да ходи. И аз го говоря това. Сестра Кети на Мара Бунева там в Орландовци живееше. Пълна парализация. Вследствие на мозъчен удар. Ръце, крака, не може да говори, не може да мърда, но чува. Отидахме, молихме се, тая сестра Кети стана. Тя стана, дойде в църквата на Бачо Киро и Бранко беше на аволника. А, какво виждам? Една
Сестра, която мислехме, че е мъртва, какво стана, бе, сестра? Еми, събудих се сутринта, ръката мърда, крака мърда, почнах да говоря и серена съм. Това е станало. Стана ли бе лежито чудо, братия там от 50-та? Защо извикахте след това Цветков да ни забрани, събрали? Защото сте били на духа на Антихриста. Затова избикали сте го да ни забрани събрани. Не е само това. Аз ви говоря за едно чудо. Стана ли чудо в Самоков? Проговори ли его? Аз не съм го изцелил. Аз отедах при него. Той ме гушна така. Гледаме си ни очички. Гледаме право в очите и аз го попитах. Иво, обичаш ли Исус? Да! И църквата гръмна. И се напълни. Пристига Димитър Шишков. Духовният съвет реши, повече няма да проповядаш сам. Обаче няма да проповядаш и 50-ната, и в Божия църква. А, викам това, духовен съвет, първо не е духовен, а е църковен. То съвет е църковен и не може да ми забрани. Където ме поканат, аз съм задължен да изпълна думите на Исус. Канат ли те да вървиш? Една миля върви две. И оп, Бранко пристигна, научих, че там са ти забранили, ела в 50-ната църква. Отивам в 50-ната църква, едно момиче Сашка е сляпо. Брат Пламен е свидетел, помни. Молиме се у дома за Сашка и той казва, Сашка ще прогледне, но ще вижда черно-бело. Това беха думите на брат Пламен. Отивам Самоков, молиме се за Сашка. Изведнъж Сашка почва да крещи и да вика, виждам, виждам стълбовете, един, два, три, четири, дългала, четири стълба. Виждам. И аз се питам, виждаш ли цветовете? Не, черно-бял. От Бога ли беше видението на брат Пламен? От Бога беше. От Бога беше. Но след няколко служби брат Бранков е на амвона. Изведнъж Сашка седеше по средата на църквата, изведнъж става ми връзката на брат Бранков е синя и червена. Прогледна и синьо и червено. Това момиче прогледна. Отидваме сега в Самоков и питам там сестрите, абе, вие помните ли, помните ли Иво? Помним Иво. Иво проговори ли? Еми проговори. А Сашка помните ли? Ами помниме. Ама тя умре. А защо Сашка умре? Защото прогледна ли? Затова ли умре? Абе не, от бъбреча недостатъчно сме. Умря от бъбреча недостатъчно. Какво стана след проглеждането на Сашка? Извикаха ми и казаха, че повече не мога да проповедвам в Самоков. Поканиха ме на гости, един дякон, отидах аз на гости, човека там посрещна ме, нали, жена му. Между другото, това беше тая, дето каза, да, ама тя умре. И този дякон започна да ме убеждава и да казва, брат Петре, това дето се говори за Беляне, изобщо вика не е истина. Аз съм служил в Беляне, във вътрешни войски, и там хората си работеха, хранехме ги, обличахме ги, така ли викам, бре, вие сте били много благородни. Много благородни. Сега ме послушай, викам, аз имам един колега, бай Васил Стругар, който е бил много време в Беляне и зимата при минус 10, минус 15 градуса, аз го гледам на спирката, отиваме на работа, той под дочен костюм. Пориза и док. Бе, бай Василе, нема ли да замръзнеш, бе? О, аз съм кален, бе, Петър. Къде, бе? В Беляне, бе. Там съм кален. Кой е оцелел, е кален. Да го доведа ли
бай Васил да си поговорите, че не е имало нищо. И след този разговор Петър Велев да не ходи в Самоков да проповядва. Още не са дошли да кажат и тук Петър Велев да се маха от Болина Ливада. Обаче аз ще говоря това, което е истина, защото един ден ще застана пред Бога и той ще ми е ти, защо не каза истината на хора. Защо замазваш неща? Защо ги замазваш? Нали съм ти казал, иде си говори на този народ, защото този народ загива, умира. Масово загиват хората. Защо загиват? В греха си загиват. Защото ги лъжат учители. Не се притеснявай. Не се притеснявай, не имаш проблем. Онзи ден една сестра е там, каза, трябва да говорим истината. Нали трябва да говорим истината? Беше дошла по презрамки тук, разголена, гърба и целия гол, и аз си направих забележка. Сложи си един шал тук, не си дошла да се рекламираш тук, нали, красотите, и тя, не, тук е горещо, аз не мога, това прозорите е за това, не мога, аз не мога да се... Що не можеш? Развика се тук и каза, аз си казах, нали, понеже противоречи, и викам, затова те бие. Тя дошла и се оплаква, че мъжът е набил. Викам, затова те е набил, мъжът е отинат. Сега ти казвам да се, това е Божий храм. Бог ме обича, Исус ме обича, той умря за мене. Еме, като умря за тебе, не да тръгнеш гола. Обличи се. Кръка ми не ме да стави бойче тук. Брей, голема работа, като не сте. И сега се обажда по телефона, може ли да дойдете у нас в Ботонет? Ще дойдем. Не, по-добре да дойдем у вас. Идва тя у нас, ще се молиме за изцерение, защото се е нападнали, според мен, сексуални демони. И тя, вие ли бе? Вие сте дебели и двамата с Димчо. Вие, вика, дебелите хора са чревоугодници и са обладани от дух на чревоугодници. А кажете ми с такива хора какво да правим. Е, молихме се, нали? Като я засекохме, после тя си призна греховете. Попитахме от тук, от там, тя се паникьосаха, призна си ги, дай Боже Господ да й помогне. Тя е в развод, нали, с мъжа си. Пак ще се молиме за нея. Анита се казва, ще се молиме за Анита. Господ да разреши проблема и защото се разправят за децата, те имат двама синове, мъжа иска да ги вземе, да отидат в Америка и ти викам, откъде знаеш, че тия деца там няма да бъдат по-добре и че това не е Божието воля. Ние няма да се молиме Господ да направи да й дадат синовете. А ще се молиме да бъде Божията воля. Такава, каквато е Божията воля, там да отидат децата й. Защо ви казвам това? Защото няма покаяние. Няма покаяние в този народ. Аз пазя съботата. Аз съм Исаия. Аз съм като Исаия. Какъв Исаия? Къде си тръгнала, бе, сестра? Бе, смири се, бе! Бог говори и казва, Бог се противи на горделивите. Четете Яковото послание. Четете притчите, навсекъде се говори, Бог се противи на горделивите. Докато сме горделиви, няма да имаме резултат. Каквото и да правим, които и пости да постиме, щом сме горделиви и се перчеме, ще имаме Божията съпротива срещу нас. Смири се на въди глава и тогава ще имаш благословение. И така апостолите, се върнеме на прочетения текст, се върнаха, прославиха Бога, те започнаха да се молят църквата, погледни на техните заплашвания. Но за съжаление, когато нас ни заплашваха, нема да се молите, нема да се събирате, църквата не се моли за техните заплашвания, а решиха, че нашите братя са били прави да ни забранят нашето събиране. После се извиняваха, ама някои си умреха в тия заблуждения, че Исус Христос има четирима братя, така си отидах. Сега обаче
Този брат Петър Пълнов казва, че брат Младен щел да ходи при Енчо Тодоров, защото Енчо Тодоров пише в Братска любов. Исус Христос търси мъже като братята на Исус Христос. И говори за братята. И аз му написах едно писмо. И сега Енчо Тодоров говорил, че Исус Христос няма братя. Че това не е така. Енчо Тодоров вече го пише, че не е така. И брат Младен е решил да отиде да говори с него, че Енчо Тодоров се заблуждава. Защо ги говорим и тия работа? Защото истината трябва да излезне наяве. Разберете го това. Докато проповядвате, че Исус Христос има 4 брати и 2 сестри, под проклятие сте. Които и да сте, царе, папи, патриарци, проповедници, професори, щом го проповядат, вие сте под проклятие. Това е истината. И не само за това, а и за други неща има, които са изопачени писанията и пада това проклятие, изговорено от апостол Павел към галатяните. 1:8-9. Дори ангел от небето, дори самите ние, ако ви проповядваме нещо по-друго от това, което ви проповядвахме, анатема да бъде. Анатема, проклятие и отлъчване от Господ Исус Христос за вечността. Запомнете. Отлъчен за вечността. И толкова ли е леко да се проповядва? И така може и не. Не може и така и така. И затова случайно ли говори апостол Яков? Внимавайте, не ставайте мнозина учители. Не ставайте мнозина учители, за да не получите по-големо осъждение. Защо по-големо? Щом почнеш да проповядваш друго учение, попадаш под анатема и осъждението ти е готово. Тия неща ги говоря, за да може да се събудиме, защото ние говориме някои работи, без да си даваме сметка под какво страшно осъждение попадаме. Сега малко се връщам на това. От едно село Русенско ми пише една жена, ми беше писала една жена, понеже стана дума, нали, тая ни напада, че сме много дебели и трябва да постим и да ослабнем. Идва от Англия един проповедник в Русе. И тази сестра отива там, за да се моли той за нейното царене. Обаче тя сяда на първия ред и като идва той наш брат, той бил с едно малко така по-големо коремче. И се разхожда, нали, по това и проповядва. А тя седи на първия ред и казва и си мисли: о, та то ли ще ми чарява с това коремче? Та то, какъв светец е, той трябва да е кожа и кости, за да е свят човек. И докато така разсъждавах, Мика, Святия Дух ме тръсна на пода и аз започнах да ритам. И той слезна от амвона, докосна ме и казва: прости Господи, тя не знае какво мисли и Бог ме освободи. Имам го писмото от село Вятово. От село Вятово. Това, Мика, се случи с мен. Дали човека е слаб, дали е грамаден, дали е мъничък, не обръщай внимание на това, защото може да е толкова и Господ да говори от неговите уста. И Бог говори. Този Антончо сигурно сега има деца от Асеновград. Но аз съм свидетел. Когато се молехме за дядо му, и ние сме го заобиколили в църквата. Вярвай бе, брат! Само вярвай бе! Бог ще ти се! Вярвай! И Антончо, 6 годишен, взема един стол там, така, влачи го по това, ние пред амвона. Той влачи стола, защото пълно с народ. Влачи стола, донесе го тука, дядо му седи на един стол. Качи се на стола и срещу дядо си и вика: дядо, докато тия хора се молеха за тебе, влезна един ангел и ми каза: Антончо, иди кажи на дядо ти, че ако не се покае, не само, че няма да бъде и царен, но ще погине.
И дядото като изрва в църквата. Оле, Господи, голем грешник съм, моля ти се, прости. Ами, вярвай, бе, брат, бе, вярвай. Попотреби ли го Господ, 6 годишният толчо? Това беше много отдавно. Ами, употреби ги. Дали е голям, дали е малък, дали е слаб, дали е какъв ще да е, дали е мъж, дали е жена, дали е дете, Бог не прави разлика. Употребява когато си иска. Употребява жени, употребява сестри. И така те престояваха, събираха се и се молиха. Господи, погледни на техните заплашвания и дай на Твоите раби с пълно дразновение да говорят Твоето Слово. Ето така трябва да се молим и ние. Всяко заплашване да бъде сринато. Като простираш ръката си, да изцеляваш и да стават чудеса и личби и знамения в името на святия Твой Син Исус. И какво стана като се помолиха? Потреси се място. Трябва да ви кажа, че един път бехме там при брат Борис Нато и като се молехме, мястото се потресе и всички се разби. Слава на Бога! Голем ми викове беха. Обаче се оказа, че то е било земетресение. Та има разлика от такова потресване и от земетресението. Един ден, дали някой си спомня, ми се каза, ще има земетресение, но предупреди хората, че не е опасно земетресение, да не се плашат, земетресението ще бъде от малка степен. И аз бех ето тук на Бога. И таман ви го казах и всичко се разтреса. Бог знае кога ще става. Сега там учените казват, сега ще се доблъжат, там плочите, не знам какво ще стане, а от него зависи, Господ може да каже така на плочите, полека, по-полека. Нали? И да не е толкова катастрофално земетресение. Един ден бехме в Първа Евангелска и Първа Евангелска се разклати, разтреси се, пастир Симеонов беше тук и каза, не бойте се, Господ само ни, ей, събудете се. Събудете се, до кога ще спите по пейките пота. Събудете се, само това ни каза. Събудете се. Бащински вика ни поклад и да се събудим. И по-натам сега те продължиха да се събират, да проповядват. И апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкръсналия Господ Исус Христос. И голяма благодат беше между всички. Кога ще бъде благодат между всички нас? Когато не се срамуваме да кажем, че Исус е възкръснал. Когато не се срамуваме. Припомням ви един мой сън. Сънувах, че се намирам в ада. И някой ме развежда и с едни огромни помещения, огромни зали. И в една от тия зали, явно този сън ми беше даден за тия руснаците, за Мария и Пьотър, че се намерят папада, ако не престанат да проповядват тая лъжа. Лъжа в четириединен Бог. Отец, Син, Бог Син, Бог Святи Дух и Бог Майка. И Бог Майка. И разнася тук из България с един голям кръст, обикаля тя в униформа на монахина и съблазниха маса хора. И канят само младежи, само младички, за да може да ги изложат. Разбира се, беха разкрити и се оказа, че това е една много опасна секта, която, да не говорим за нея, в Украина, оттам се е пръснала. Такива безобразия вършеха и съблазниха някои младежи, а някои си останаха трайни инвалиди. Защото на мен Святия Дух ми каза, ония, които не напуснат Мария и Пьотър, или ще умрат, или ще останат трайни инвалиди. И Васко си замина. Един, понеже беше много упорит, нали, той продължи да ходи и си замина. А някои останаха трайни инвалиди и не могат да се оправят и до днес. Защото това са духове, това не е само да надникна да вида, нали, да отида. И тия, които ходят сега в тая тракийска църква там,
българите, да спрем да говориме на български, да научиме тракийски и сега ние сме тракийци. Ние сме тракийци, българите, нямаме нищо общо с славянските народи, нямаме нищо общо с Русия, а сме тракийци. Какви тракийци? От тия тракийци не е останало ни прах, ни пепел. Какви са ми неволи от тук и римляни, и какви ли не. И тия хора завличат там някой, лъжат ги, мамят ги, заплашват ме и мене, внимавай, не говори против тех, защото те са финансирани от масоните. Кво ме интересуват, кво са финансирани? Ние трябва да говорим истина. Българи, не вярвайте на тия тракийци. Няма такава църква. Занимават се с окултизъм. Бягайте оттам. И какво направиха? Всичко им беше общо и раздаваха на всеки го според нуждите. Ето от комунистите се вземали от тук един стих. 35 стих от 4 глава. И слагаха пред носете на апостолите и раздаваха всеки му според нуждите. И сега ще ви разкажа за едно раздаване на такива случаи. Бех бригадир в 6 септември, имах една бригада от около 70 души и по едно време ми вика касиера на завода и казва: Петре, ела тук, има нещо за тебе. Отивам аз, той ми подава и казва: разпиши си тук. Викам: кой е това? Ами ведомост. Каква е тази ведомост? Ами вика: абе човече, гонат ли те, бег и дават ли ти взимай? Викам: нема да взема, без да знам за кого ги взема тия. Ами дават ти 50 лева, направили са директорите, вика, една младежка социалистическа рационализаторска бригада. Каква е тази бригада? Ами ти си бригадир, вика, на тази бригада и отдолу са директорите. Вика: може да ви е директорите колко ти има? Единия 5, другия 10, единия 2000, а на мен е 50, така ли? Абе, аре ви, разписвай се и другия път ще дадем повече. Нема да се разпиша. Защо? Защото нема такава бригада. Такава бригада не е имало и нема. Аз съм бригадир на бригада нулеви серии. Абе, чуваш ли, бе, човече, ще ти подгони службата. Нека ме гони службата. И почнаха да идват, да ме заплашват директорите. Ти какво искаш да кажеш, бе? Ти ще се вкорави хляба, па нека се вкорави. И се моля: Господи, да взема ли тия пари? И сънувам сън. Където е банката там на площад Света Неделя, зад тая банка имаше една уличка и там имаше една малка църквичка. И сънувам, че съм там, а пред вратата на църквата поставени такива погребални ковчези. Едните са увити в такова полео сребърни, другите в златно. И чувам глас: ако вземеш тия пари, ще ти ще отидат да ти купат погребала и ковчег. И аз отидах на другия ден там, минах от там вечерта и гледам тия ковчези и питам там: извинайте, колко струва един погребален ковчег? Ами различно са, обаче горе-долу са около 50 лева. А, тамън за 50 лева. Отивам пак в завода и ми казват: ще вземеш ли парите? Няма да ги взема. Защо? Защото ще умра. С тия пари ще ми купат погребален ковчег. И понеже не ми се умира, халал да са ви парите, вземете си. Абе, ти чуваш ли какво ти говоря, бе? Бедомостта трябва да се закрие, бе. И закривайте си, бе. Това си е ваш проблем. Няма да ги взема тия пари. Ако ще да ме обесите, това е. Предпочитам да живея, отколко да взимам тия пари. Нема да ги взема. Така ли? Ще видим тая работа. И като ме мръднаха: ако умреш, ще отидеш при твоя небесен отец. Викам: слава на Бога, там да съм, да не съм при вашия отец. Там да съм при моя небесен отец. И тогава сънувах този сън. Директора почна да ми пуска една след друга заповеди за наказание. Понеже не може от 8 на 2 да ми пусне,
ми пуска една след друга, макар че не може и по 4 разряда да те намалява, може за закона там по кодекса на труда, повече от 2 разряда не може ти намалява. Той ми намалява от 8 на 2 разряд. За да отивам аз при него и го питам, защо си ме казал? Той си черви. Лека му пръст викат народа и черви се. Вика, съм директор, да наказвам, а ти оди се оплаквай където искаш. Викам, нема да се оплаквам. Скъсах заповедите и ги пърлих. Нема да се оплаквам, защото знам как стават оплакванията. В съседния вход работеше една жена в профсъюзите. И я питам, ако дойда да се оплача, какво ще се случи? Ами ако дойда да се оплачеш при мене, аз ще ти кажа, другарю, и чакай малко, защото е малко работа. И ще отида в другата стая, ще обада на твоя директор и ще го питам какво да те правя. И каквото каже директора, това е. Това е бе човек, разбираш ли. Директорите са кадър на градския комитет на партията. И кой си един мърляч, един монтьор там? Добре, няма да се оплаква. И той продължава, нали, да ме наказва и тогава сънувам сън, който съм ви го разказвал. Исус Христос на Витоша, аз вървам по улицата цар Борис, той ме гони след мене и вика, ще те оправя аз тебе, ще ти дам да се... Ти ли бе, ти за къв се мислиш бе, ще те оправя. Но тя е дълга тая история, много ще закъснее. Ще те оправя, но чуден е Господ. И в това време се чува глас, като глас от много води, като гръм над София. Престани да го преследваш, защото ще умреш. А той се обръща и казва, как ще стане тая работа? Как ще стане? Е така ще стане. И земята под него започва да се изправя нагоре. И той почва да пише. Но в това време, изведнъж, електрокарите и мотокарите спреха да вдигат товарите. Не искат да вдигат. Събраха си 30 души инженери, докараха инженери от хидравлика, 30 дена търсят повредата. 30 дена! Напълниха полето там, полето на Обча купа, полето около завода, не само целият завод се напълни, и полето се напълни с електрокари, които не могат да вдигат. Колко е чуден Господ! И как може специалисти от хидравлика, от не знам къде, разглобяват, мерят с микрометри, с шопли, това с... да открият повредата! И накрая, този директор, който ми каза, професор такъв, ще те оправя аз тебе. Професор. Аз си усмихнах и викам, какъв професор съм, не съм професор. Ами опрехме до тебе, вика сега. Ти какво ще кажеш? Ами елате след 3 дена, ще ви кажа каква е повредата. Какво? Елате след 3 дни. Абе, ние 30 инженери сме си събрали тук от няколко завода и не може да открием повече. Ти ли бе? Ти ли че откриеш за 3 дни? Бе? Така ми говори. Ти ли бе? Ти ли бе? И аз се усмихвам. Аз след 3 дни ела да ти кажа къде е повредът. Добре. Аз си направих веднага сметка. Взимам един здрав електрокар и един болен и от здравия почвам да слагам детайли на болни или обратно го правиш и там където той спре да работи, в този възел е повредата, нея пък ще я разгледам и ще намериш повредата. И си направи сметка, че цялата хидравлика за 3 дни ще я разпартошина до край. Но се помолих. Господи, къде е повредата? И Господ ми отговори. В резервуара. Господи, не е възможно. Сега, който е техник, брат Христо, да питите друг техник, може ли в резервуара на автомобила да е повреден? В резервуара.
Ама Господи, това не е възможно. И не повярвах. И цялата хидравлика я смалях, провях и викам и накрая ще трябва да сменя и резервуар. Смених резервуара и здравия врърп спре да дим. Спре да дим. И те идват сега директорите при мене на третия ден. Открили повредата бе? Така ме пита директор. Открих я. Открил си вятър. Викам, какъв вятър бе? Сега ще видиш дали е вятър. Дай ми един електрокар, дето не вдиги. Добре, за колко време ще го правиш? Викам, за 3 минути. И той извика началника на тия качествения контрол, Пенчев се казваше, той се чуди, един човек, как ги помниш пътия? Пенчев, дай му 20 електрокара му избери, ама тия на 4 метра и половина, дето вдигат, нали, по-високо, защото той мисли, че се повдигне малко. Дали ще може да ги оправи? И ще дойда, вика, след 2 часа да видя какво си направи. Оправихме ги, ние с 2 часа, викнах там 2 очета, помогнаха ми, идват след 2 часа. Дигай, дига. Пенчев, здрави ли са? Здрави са, другаро директор. Могат да бъдат експедирани, защото те са за експедиция, нали, не за България, за чужбина. Имат договори, договорите течат, плащат неустойки. Какво прави Господ? Плащат неустойки. И сега той е не он, който ме гонеше, друг директор, Лозанов, казва на Пенчев, не работят, а пеят, ей, пеят. Ако още един месец не бехме открили повредата, всички тук щехме да бъдем изметени, всички шефови, директори, инженери, всичко щеше да бъде изметено тук, защото такива неустойки плащат, пеят. И на мене ми каза, понеделник, 8 часа, да си в монтажа. Събрал всички инженери и всички директори и ме пита мене. Петре, я кажи на тия професори, къде е повредът. А той е разбрал, че он е, другия директор ме нарича професор. Тоя професор, аз ще го правя, тоя професор. Кажи на тия професори. И аз им казвам, там е повредът. В резервара. И те всички, ха-ха-ха, как в резервара, бе? Ами в резервара. Там е повредът. Ма как може в резервара? Ами така, може. Може. Обясних им каква е повредата. Те пак продължават. Да, може това да е повлияло, но това не може да бъде, бе. И Лозанов, един голем 2 метра, такъв едър, и като другари инженери, има случаи в живота, когато практиката надбива теорията. Това е такъв пример. И стига сте барборили, отивайте си по работните места. Те обаче почнават да си. И така Господ ме защити от тая дума професор. И вече не ми викаха професор. Защото те ги нарече директора професор. Но не спряха. Продължиха да ми пращат интриганти, продължиха да ми пращат доносници. И аз ви казах това, което Норчето миналия път, когато бехте с тия бележките, нали, че много хора казали, това не е важно, това тук е гадание. Не е гадание. Жребие възкут се хвърля, но това, което Господ дава, е от Господ. И пратиха един информатор там, той беше излезнал от затвора, Иван се казваше, и започнаха интриги в църква, в бригада. И аз им казвам, има информатор тук, който носи клепе пред директор и трябва да го разкрием. Как? Че хвърлим жребие. Съгласни? Съгласни сме. Нарезах 70 листчета, написах не и на едно да. Който хване да, той е информатор. Теглат един по един, 70 души, не, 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 не. Останаха 2 бележки.
Иване, кой ще тегли първо? Аз или ти? Две са. В едното е не, в другото е да. Това ви кажете. Изтегни го, погледни го и го хвърли. Обаче те се веднага се изпуснаха за малко. Да! Иван, информатор. На другия ден Иван беше преместен от тая бригада и пратиха друг на негово место. Това беше положението. Слухат и лъжат. Отиват и говорят неща, които не са верни. И по едно време дойде един пратеник от Централния комитет на партията, инженер Зегов. Защото работите не върват в завода. Инженер Зегов е от Централния комитет на партията да контролира завода. И той инженер Зегов ме вика и ми казва така. Всеки ден, тук при мен идват двама лъже патриоти и говорят против теб и против твоите хора. И аз слизам долу да видя вярно ли и се оказва, че ти работиш и те работят, и те двамата седат и пушат цигари. Кажи какво да ги накажа. Викам, те са си наказани. Те не са с нервите, не са добре хора. Разбирате ли какво става? Но защо ме извика Зего? Защото вечерта се молих. И в молитвата каза, Господи, до тука ми дойде от лъже братя, от лъже пастири, от лъже учители, от лъже сестри, от лъже роднини, от лъже. Но когато той ми каза, тук идва двама лъже патриоти, аз се стреснах, сетих се и си казах вътре в Господи, ама аз за лъже патриоти не съм се молил. А той ме освобождава и от лъже патриотите. И слезна долу им каза, всеки ден идват тук двама лъже патриоти и говорят против бригадира си. И казват, той не работи, той говори баламите да работят. Може ли един бригадир да говори такива глупости? Той не работи, хората му не работят. Цел ден говорят за мачове, за Библията, за Господ и така нататък. За мачовете не ги интересува, ма ги е ущипало за Господ, че си говори. Хората ме питат. Това беше. Абе, какво пише Библията? Пише, викам, че ще има съд и всеки ще си отговаря за делата. И така, моите директори се разделиха по 5, по не знам колко хиляди, а на мен ми предлагат 50 лева. Но аз отказах да ги вземя и оттам започна войната. И какво се случи, стигна се до там, че аз бях принуден да напусна завода и като срещам там един работник от ковашкия цех, вика, Петре, знаеш ли какво стана? Какво бе? Целият завод говори за тебе там. Абе, защо напусна бе? Какво стана бе ти? Ами, защото не се издържаше вече. Ами, станове би където те наказваше, внезапно почина. Получи инфаркт и си отиде. И сега, аз какво да бъде моето отношение? Съжалявам. Не послушам. Господ му е говорил, не го преследи, ще умреш. Той обаче е отказал. Той беше мой връстник. Беше се оженил на 50 години, може би беше възраст, имаше малко дете. Това дете остана сирач. Съжалявам. Но защо ви говоря тия неща? За да не вярвате на уни учители, които ви казват, Исус Христос е една безкрайна милост. Безкрайна милост. Какво и да правиш, той ще те помилва, за това е умрал, за това, за това. И она вечер, она е жена, какво от това? Какво от това, че съм ходила с мъже? Бог ме обича, Исус ме обича. Ей, ще се събудиш във ада. Ти ли ще кажеш? Аз те предупреждавам, аз няма да кажа. Защото чух глас, който ми каза, всички без изключение,
всички царе, папи, патриарци, които считат блудството и прелюбодейството за нищо, имат пред себе си отворена вратата на ада. Това е положение. Мога да не ви харесва, защото вашите пастири са винови. Немате проблем. Какво това? Какво толкова? Какво толкова? Немаш проблем. Имат отворени вратите на ада. Затова нека всеки си прави съответния извод. Да не се сърди после на Бога и да кажа, ама Господи, аз мислех, че ти си много милостив и много жалостив. А ония, които са ги вършили, тия и са ги дробили, да изповядат греховете си, той е готов да им каже, защо се заблуждава това? Защото каза на прелюбодейката, иди си, и аз не те са, осъждам, иди си и не съгрешавай вече. А знаете ли защо и каза това? Трябва да ви кажа, че ако тая прелюбодейка не беше хваната и не беше изправена на съд, Исус нямаше да ѝ каже тези думи. Защото грехът ѝ стана явен. И когато грехът стана явен, Господ го прощава. И затова е казал да се изповядат греховете. Не, не, ние ще си ги изповядаме на Господ. Изповядайте си ги, ама няма да получите прошка. Изповядайте си ги, нямам нищо против. Грехът ѝ стана явен. Нека да е пишено, когато стане грехът явен, тогава се прощава. Защо? Защото тя понесе срам за греха си. Срам понесе за греха си. Не те осъжда. Иди си, но не съгрешавай вече. Не съгрешавай, до тука. Ама не мога да не съгрешавам. Не мога, защото една сестра казва, не мога бе, не мога да не съгрешавам. Те хормоните се разбижат, вика и не може, трябва да търса мъж. Хормоните се разбижват. А бе, какви хормони бе, жено? Кой те научи на тия хормони? Кой те научи на тия хормони? Какво е казал Господ? Мразя на постничество. Мразя. И сега, не мога да осъждам никого, но всеки да си направи сметка, дали ги е правил тия, дали ги е дробил, дали е взимал такива пари, където нищо не е работил, а са му давали пари, а бе, гонат ни те, бегай, дават ни ти, взимай и не се притеснава. И като вземеш, и сега, нали, знаете, че е починал екс-президентът Желю Желев, нали, с нощи съобщиха, нали, и казаха, това е един управник, за който може да се каже, че нищо не е вземал и не се е облагодетелствал и не е вземал от държава. Ще му се зачете, ако не е вземал нищо. Ако не е вземал нищо. И сега, какво да кажа? Вечна му памет. Вечна му памет, но аз чух с ушите си, когато той излезна пред телевизията и каза, почитам, уважавам традициите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Сега Желю Желев е повярвал, че има Бог. Да. Сигурен съм. Защо? Защото го е видял. Да. И нека Господ да бъде милостив към него. Към него и към роднините и близките му. Така ще видят всички, които казват, няма Бог. Като затворят очи, ще видят, че има. Аз съм сигурен, че ще видят. И Бог ще им припомни тия случаи. Защото, верно, трудил се, обичал България, всичко направил. Но едно такова изказване на един такъв високо поставен човек, да бил той президент или министър-председател и каже, няма Бог, какво е това? Съблазън за целия народ. И простия народ вика, ами ето, вие виждате ли, министър-председател казва, няма Бог. Президента казва, няма Бог. Он е там професор, учен от университета, казва, че няма Бог и се съблазнява. А какво казва Господ? Какво казва? Спомнете си.
ако некои съблазни един от най-малките, които вярват в мене, по-добре да му вържат воденичен камък на врата и да го хвърлят морските дълбочини. По-добре. Но да не съблазни. Да не съблазни. Затова внимавайте какво говорите. Особено пред по-малките, под невярващите. Еми може да има. Бог може да или вярваш или не вярваш. Нема среден път. Или вярваш или не вярваш. Защото за всичко се плаща. За всичко се плаща. Сега мен ми се сърди там Сашо, че не се обаждам, че направихме каквото направихме. Събрахме ли тук средства за Елеонор? Дадахме ли? Да. Сега се обажда чрез парламентьори. Пепи, Ева Зарева, други се... Ами там Петър Велев да събере пак. Как да събера, когато ти си завил, че нашия Бог не е истинския Бог? Нашия Бог не е истинския Бог. И го е казал на Страбас. Нема да се занимаваме повече. Тя си взима пенсия, 400 лева пенсия. Не е малка пенсия, ще я настанат в Бутонец. Две трети от пенсията сигурно ще си взима там за болницата и ще се грижат за нея. А това, което направихме, направихме. Но повече пари нема да събирам. Защото аз ще отговарям пред Бога и ще изям някой шамар за тия пари. Защото ми е казано директно, пари на болена Евада, десятъци, дискуси няма да се видят. Няма да се. Ако някой има желание да даде на някой, или иска, дай тия пари на някой сиромах. Добре, да, но събиране тук не. Събиране не. Защо? Защото ако съберем пари, трябва да ги дадем, ето тук пише. На нуждащите се. На всеки го според нужда. Онзи ден бехме при Иван. Тук ли е за това? Инженер. Работил е много години. Началник цех, началник снабдяване. Работил в... къде беше? В Либия ли беше? Целият си живот е работил и то много сериозна работа. Нали разказвали колко... през какви изпитания е минал. И сега този човек, инженер, български инженер, получава пенсия 130 лева. Толко ли? Да. Има два свидета. 130 лева. Как да живее с тия 130 лева? Как? По какъв начин? Стои на студено при минус, не при минус, плюс 12 градуса. Има парно, но не го пуска, защото той не може да го плати. И сега, нека ги чуят тия работи, нека вземат мерки по правилата. Сина му, за да му даде, какво беше пълномощно, трябва да се завери от нотариус. Не може обикновено пълномощно, дават му 210 лева за отопление. 210 лева за отопление. Но той, за да ги вземе, трябва да даде на сина си, защото той от кръста надолу е парализиран, не може да ходи. Трябва да дойде човек от нотариуса за един подпис и този човек трябва да му плати Иван 60 лева за това, че се е разходил за един подпис. Такъв е закона. Е, какви са тия закони? 60 лева за един подпис. Нема ли друг начин да го уредат тия хора да си вземат парите за отопление? И той вика, ще ги дам, ще ги дам, но па нали 150 ще остана. Ще остана 150. От тия ли хора ще печели ти, ще икономисат? Да се молим за Иван, Господ да го изцери, за да може да нема нужда от тия. Но мисълта ми е, каква е тая правда? Какво е това на всеки го според нуждите? Той инженер дал толкова време, толкова неща за Коцемето е работил там, на тая държава, това ли заслужава? А хора, които никога не са работили, никога нищо не са работили, взимат по-големи пенсии от него. Уредили са някакви си, взимат 180, 200, а това си ромах 140. Нека чуят и да видят тия, които говорят, че
са много загрижени за сиромасите и да помислят за Иван. А църквата може да помогне на Иван, който има да даде на това, дето няма. И да каже, ето, купете му това, купете му там една печка и му платете тока, както некои го правят така, нали? Кажи ми. Кучно ми се обади, към я се обади, понеже споменахме Нора, починала е. Кой? Нора, както говорихме. Да? Починала е сега. Сега момент. Еми, царство и небес. Значи Елеонора е починала. А те щеха да я карат в бутонец. Нали, да я закарат в бутонец. Ами това сме. Един днеска, друг утре и така става. А трябва да бъдем готови. Да бъдем готови. Защото не се знае кога ще ни повика Господ. Ние ще се молиме сега. Не можем да изпълним това, което са правили апостолите, защото в следващата глава ще видим защо. Там ще четем за Анани и Сапира и ще видим защо не може да направим и ние такова общество християнско. Нали? Аз ви казах, че брат Лазар каза, брат Петре, дай да направим едно християнско селище, да се заселим, да си накупим и некъде. Има такива села, където са изостанали. В Громшин ходихме, 10 000 лева двоетажна къща. С двор, с дръвчета, с 3 декара двор. Има такива места, такива села, и то хубави села. До реката. Погоста ли беше тази реката? До реката. Хубави села. Плодородни. То запустели. Народа е напустал. И да вземе ние християните и да си накупиме там. Къщи си направим едно християнско село и да си живеем в мир. Няма да имаме проблеми, обаче Господ не иска така. Той иска ние тук малко да пострадаме, да ни е нагорно, да ни е студено, да сме гладни ако трябва, но да занесеме благовестието и да кажеме на хората Исус Христос възкръсна от мъртвите. Брат, пламен. И преди сада имаше едно католическо село, те се събрали казино в католическо. И сада да. Има едно католическо село. Искам да използвам... Да, ама там си е католическо. Но да. Това не е направено. Те са повярвали и са станали католици. Нали така? И голяма църква за децата си имат, за младежите си имат събрани католици. Кажи, брат. Да използвам момента да кажа дето ми за тази заблуда за майката Бог. За майката Бог, която ти спомена, само да. По-две-три думи. Майката Бог. Адриан. Адриан, да. Дълби са, но той се в много учение се... Се бърка на всекър. Павеле, помоли си моите земя на север колена. Там е бил Исус Христос, там ще дойде Той, там е и майката Бог вика, аз говорих с нея по телефон, майката Бог му казала, че тази жена, с която той е една приятелка имаше души, тя не е за него, но трябва друга да вземе, защото Бог имал друг план за е, такива ми обърни деца. И те се базират, че в Библията пише, има на едно место, че Ерусалим ще стане като майка за всички народи. Ще бъде майка за всички народи. И ето ви, има Библията за майката Бог пише. Викам, бе, не е така. Не, продавай всичко, там ще бъде Исус Христос. Да. Продавай всичко, да се минава, там е спасението, там. А, да ходим там, сега бяха. И една жена има, която отива, целува ти ръка, тя е представител на майката Бог. Не е такива неща. Това знаете, че тия заблудите съществуват и минават както при тия мормоните, минават хора, вече простуби по домовете, аз вижда ги видях, и говорят за майката Бог, говорят за това учение, но базата е в Северна Корея. Не е в Южна Корея, най-важно е в Южна Корея. Абе да не е Мунто. А Южна Корея са монисти. Мун. Ама Мун умря. Нали беше той въз преродилия се Христос? Беше преродилия се Христос и замина. Къде е Мун?
отиди си. Ама много хора му повярваха. Повярваха му, той е преродил се Исус Христос. Латин искаш да кажеш. Искам да се молим за моята болка, защото не е добре. Добре, се молим и за нея. Стомаха много болки, много проблеми. Добре, ще се молим. Добре е тя да седне напред, после като... Добре. А друг, има ли? Има ли някой да прослави Бога? Кажи за Любослав. Ами има нещо, сестро, защо Бог не чува молитвите? Защото ние говориме и нищо не правиме. Бог иска да види, че нещо правиме. Смиряваме се. Смиряваме. Сега. Една сестра разказваше, че е сънувала сън. Много активна християнка. Нали, в една харизматична църква. Много активна. Пее в хвалението, говори, проповядва. Обаче сънувала, че отива на небето. Отваря се там една книга. И в книгата пише, ангела чете, само шума, само шума. И казва, но сестро, ти нямаш никакъв плод. Ма какъв плод бе? Ма нищо добро не си направил. Ма какво добро да направи? Тук пише в книгата, че веднъж си си свалила боб една тенджера, яла си от тая тенджера боб и след това си занесла тенджерата и се я дала на един сиромах, дали, да се наеде. Това е доброто, което ти си направил. Какво? Аз толкова добрини съм направил. Еми кажи някой добрини. Еми наеди кой си му купих, еди какво. Ама похвали ли се пред... Ами похвалих се, да, казах. Еми изгоряло е. Изгоряло е. За тая тенджера с боб ти си забравила. И затова тук е записано, че ти си проявила милост. И понеже Божието Слово казва блаженни милостивите, затова заради тая тенджера боб, Бог ти показва милост и на теб. Ти си проявила милост към един гладец, състрадал. Затова тя се събужда и казва, леле, аз се мислех вече съм там, от гвардията на Исус Христос. Наистина, апостол Павел каза, че няма да се спасим чрез дела. Няма да се спасим чрез вяра. Обаче, ако не покажем милост, ако не направим това, което апостол Яков говори, ако не изпълняваме това, което писанието казва, какво става тогава? Тогава вярата ни е мъртва. А смъртва вяра докъде ще стигне? Вяра без дела е мъртва. Вяра без дела е мъртва. Докъде ще стигнем? Защото брат Пламен е на Адриан, така му харесва. Той дойде при мен и каза, брат Петре, редно ли е аз да се оженя за човек, когато не обичам? Викам, не е редно. И не го лъжи този човек. Тая жена не я лъжи, че обича да се ожени, после да се разделят и да се бият. Ами това е положението. Аз не я обичам тая във Франция вече и съм обикнал друга. И се обадил по телефона и казал, Петър Велев каза, че не трябва да се жена за тебе, защото аз вече не те обичам. Нали я знаеш кое? Ама така им харесва на другарите дъновисти. Не мога да ги нареча братя, защото това е опасна ерес. Прелюбодейството не е грех. То е разнообразие в любовта. Разнообразие. И с това разнообразие
Дано Андриан да не е послушал, защото една цяла нощ се разправяхме с него. Помниш ли? Ама сега се върна пак на наркотиците и вече не е добре с психиката, с съседа. Ама нема, то става 7 пъти по-зле. Цяла нощ се разправяхме, накрая дигна ръце и вика, вие сте по-прави от мен. Обаче вие сте по-прави само на приказки. А иначе делата му. Дадам едно свидетелство. Вчера за три нужди се молихме и три дни се разрешиме. Чудесно. Сега са други нужди, които ще разрешаваме, но слава на Бога за един ден три нужди, сериозни, се разрешиме. Така, добре, ще се молим за тия хора. Се молим на Димчо за колегата му. Вие знаете, тук предложи. Неговата детенция беше с 39 градуса температура. Молихме си, температурата е паднала веднага, но другото му дете е вдигнало температура. Това е грип, нещо, то се е заразило. А сега пък Димчо каза, че и двете деца с висока температура. Отново. 6 дена. Те по-бързо се справят децата. Сестри в Господ. Моля цялата църква, кой каквото има на сърце, да ми помогне, че сина ми е в болница. Че немам с какво да пътувам при него. Също аз не имам тази болест, шизофрения. Да се молят за сина ми Румен. И за мен Амин. Значи сина е Румен е от шизофрения. Тя казва, че не приема тая болест, защото така ги учат. Учителите и казва, като не приемаш тая болест, тя няма да те докосне, ама не е така. Ето, ние сме свидетели. Тук проповядаше брат Петър Борго и той казва, аз не приемам диабета, не приемам рака, казал съм им да си ходам. Обаче не си отидоха, брат Петър си отиде. Болестите не си отидат. За да си отидат болестите, трябва да се покаем. Трябва да се покаяме. Казвам го 100 пъти и ще го кажа, за да знаят хората, защо стана така с брат Петър. Тука проповядаш. И той каза, аз съм казал на рака и на диабета да си ходят, не ги приема. Обаче не си отиде. И тогава Здравка, Тонева, дето се обадила, нали сме се молили и кръвотечението е спряло. Нали спомняте за зъба. Молихме се, не спира кръвта. Тя каза, Господ ми говори. Брат Петър велев да стане в 5 часа и Господ ще му каже какъв е греха на Петър Борн. И аз станах на другия ден, в 5 часа бех на колене. И Господ ми проговори, както ме чувате да говоря, така и той ми говори. С глас, ясен глас. На колене съм. Грехът му е като греха на Георги Пакал. Присмивал се, подигравал се и хулил богослуженията в православната църква. Тя беше тук, на това место и там седеше. Стана и каза, а сега така говори Господ. Брат Петър да вземе двама свидетели и пред двама свидетели да се потвърди всяка дума. Вземахме двама свидетели, брат Христо, това Димитър Количев и Христо Петров, отидахме там, но в това време стана и Здравка Петрова и каза, и аз имам за него откровение. Може ли да дойда? Ела. Отидахме там, казваме му и той казва, вярно. Вярно е, говорил съм, това е номинално християнство.
Това не е никакво християнство. Ма отде знаеш, бе, човек. Ма има такива хора, които са им резали главите, защото така е научен. Един евангелски пастир от 50-та църква го пита: гледал ли си време раздел? Слага си главата на дървника и казва: няма да се откажа от вярата си. Няма да се откажа от Христос. Режат му главата. И той не е ли християнин? Брат Петре, тия са умрели, вика, от инат. Вие ли мислите, че те са умрели от инат? Това от инат ги говори. Така ги учат, и вас ви учат, и внимайте какво говорите. И аз съм бил научен така. Влизам в Александър Невски, обиколих църквата с ръцете в джобовете, обикалям и църква, гледам нагоре, надолу, горе има Бог Отец, нали, държи така, викам. А забранено е да се рисува, Бог Отец не може, нали, забранено. Но Исус Христос е имал образ, Исус може да бъде рисуван, аз мога да бъда нарисуван. Ти можеш да бъдеш нарисуван, но Бог Отец не може, никой не може да го рисува. И като излизам на стълбите, си казвам в себе си, горделиво, празна работа. Но през нощта сънувах, че в съня ми се повтара отиване в църква, обикаляне, гледане на картините, иконите с библейски сюжети и слизам по стълбите и казвам, но вече на глас, празна работа. И погледнах нагоре, и като погледнах нагоре, над стълбите отгоре грамаден ангел разперил крилата и в ръката държи огнен меч. До тогава не знаех какво е огнен меч, но сега го видях. Всички сте виждали оксигенната горелка как гори. Нали знаете? Да. Един син пламък и по-натам огън. Ова целият това меч така гореше. И ангелът ми казва: ти защо каза, че богослужение, извършено в православната църква, е празна работа? Защо каза? Колко от вас сте казали, че богослуженията в православната църква са празни работи? Какво се чита там? Същата Библия, същото Евангелие, същото Евангелие. Затова внимавайте. И какво става? Отиваме ние там и той казва: вярно. Вярно е. Обаче аз съм казал на рака и на диабета да се маха от мен. Махна ли се? Ми не се махна. Промени ли се това? Не се промени. Аз съм уверен, вика той, че това, което, когато човек е убеден в нещо и твърди това, което е убеден, той не греши. Така казва апостол Павел. Ама когато човек е убеден в нещо, което е грешно и му каже, че е грешно, трябва да се замисли. И тогава става сестра Здравка и казва: брат Петре, съжалявам, трябва да ти го кажа, аз се молих за тебе и Господ ми даде сън, и този сън ми се каже, иди му кажи, че е говорил да не се почита майката на Господ Исус Христос. И той каза: вярно е, говорил съм. Ама тя не е спасителка. И тогава брат Димитър Количев му каза: вярно е, бе, брат Петре, ама нали пък е родила спасител? Ама тя е пък родила спасител. Защо да не я почитам? Откъде некъде ще я почитам? Тя го е родила и толкова. И въпреки това, че беше казал, аз съм казал на рака да се маха, не го искам, отиди си. Затова такива демонстрации, аз съм казал на шизофренията да се ходи, аз съм казал на това да си ходи. Ти си казал, ама Бог трябва да каже, не ти. А защо го говорите това? Защото такива учители имате. Такива учители са навъдили, кажи на болестта да се маха от тебе, да си ходи и тя си отиде. Нема да си отиде. Сестра Марта ми се обажда и казва: аз съм казала на поглъщателя да се маха от мен и да си отива. Няма да си отиде, сестра Марта. Защо? Защото не тия Бог трябва да му каже да се маха. Господ е казал: ако слушате Словото ми и изпълнявате това, което ви казвам, ще заповядам на поглъщателя да се махне от домовете ви от вас.
Той ще заповяда, не ти. Аз му заповядах на рака да се маха от мене. И ти му заповяда, ама той не се маха. Знаете, той е пример там с... Другаро командир, хванах пленник. Ми доведи го, не. Ма да го доведа, ама той не ме пуска. Той не ме пуска. Как ще стане? Така че, сестро, ще се молим за сина ти, Господ да се смири на твоя син. Ти си казала на шизофренията да си ходи. Ма как да си отиде? Това е демон. Той е демон на шизофрения, е обладал. Сина ти, защо го обладал? Защото сте вършили такива окултни грехове. Или той, или ти, или твоите родители. И има наследствена обремененост. И той е дошъл от некъде, той е дух на шизофрения. Или има отклонение, или е похулил Бога, или нещо друго. Трябва да се махне причината, защото медицината лекува последствията. За съжаление, намериха начин и нашите братия проповедници да кажа, кажи му на болестта, си ходи и готово. Еми, кажи да е, кажи да си ходи, ама не си отива. Не си отива, не става така. Много е лесно да кажем, отивай си, махай се от мен. Но трябва, и аз ви казвам, можете, в името на Господ Исус Христос, всички болести, зли, нечисти духове, заповядвам ви в името на Господ Исус Христос, да се махате от духа, душата и тялото ми. Това може да го говорите, може да го казвате, може да го говорите, но кога ще стане? Когато се покаем и се смирим. И трябва да има вяра в това, което го говорим. Защото съм ви казал този пример, този филм, който гледах. Да, казваш да напусна, ама не вярваш. Ти го казваш с устата си, ама не го вярваш. И този човек, свещеник, католически, отиде, пости, моли се там в една гора, дойде и му каза на духа. А сега нали знае, че вярвам? Той излезе и напусна човек. А сега знаеш, че вярвам. Какво направи той, за да дойде тая вяра? Пост и молитва. Чували ли сте, че този род не излиза, освен чрез пост и молитва? Научихме ли се да постим и да се молим? Постиме ли? Молиме ли се? Продължително. Молиме се да застанеме на колене и да се молиме цяла нощ. Или да се молим, айде, един час. Пост и молитва. Така излизат тия духа. Чуваш ли ми, сестър? Къде отиде? Синът е, духа в него излиза чрез пост и молитва. Пост, какво значи? От 6 часа. Това е по еврейския метод. Денът започва в еврейския календар от вечерта, от зале слънце. До зале слънце на другия ден ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощ. Това е един ден пост. Той е един ден пост, православната църква го наричат, те постат три такива дни и казват три мери пост. Три мерки пост. Три мерки. Три дена, един след друг. Три мерки, т.е. три дневен такъв пост и тогава ще видиш резултат. Така няма да каже. Това ви го казвам всяка болест. Имате проблем, застани пост и молитва. Не само. Абе, кажи му на болестта да си ходи. Еми, кажи му, ама няма да стане. И не става. Ние го виждаме, че не става. Такива хора, не един и двама. Аз си казах на болестта, тя не си отиде. Ми няма да си отиде. Заставаш пост и молитва. Ама защо не постиш? Защото те е страх, че ще умреш. А преди два дни беше три или колко дни, във вторник, дена на Холокоста. Знаете ли колко са постили те и колко са гладували? Там останали кожа и кости. Кожа и кости. И не са умрели. Които са оцелели, ако не са ги избили тия фашисти. Оцелели се. Така че нема да умрем. И тук ако му дам на Панчо думата, ще ви разкаже, че с пост и молитва се изцелявал на най-различни болести и страдания. Но ако не вярвате, тогава това не е пост, а е глад. А от глад няма и царе. От пост има и царе. Тоя ден, когато постиш, моли се, чети Божието Слово. Пей, хвали Бога. Пей и хвали Бога.
слушай такива дискове или нешто за Бога, тие нешта не се занимајат со светски истории и расправи. Добре, ние продолжаваме. Нека да се помолиме за Екатерина ревматроциоиден артрит. Има ли такъв? Ревматроиден артрит. Така, Екатерина, сега казах това не е да ви разколебава вярата, но сестра ми имаше некъв ревматоиден артрит на ръцете и ръцете беха така, не можеш да си справи ръцете. И некои е казал какво е направил, вземала по два кестена, диви кестена, слага си ги в ръкавици, така и ги държи и спи с тях. И ръцете се оправиха. Бог е дал лечебни свойства и на тревите. И благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Затова Екатерина, нека да опита този метод, а па ние ще се молиме, Господа и цели, но да види и вярата. И Господ може да й помогне, да намери такива, може би в билковите магазини има диви кестени. Така, за Славейка от Исус и за сина на Степан, също шизофрения. За майка от инсулт, за Йорданка от инсулт, Паркинсон и децерни е психически болен. Значи един инсулт, два инсулта, три инсулта, Славянка, майката на Славянка и Йорданка са получили инсулт. Господ да помогне, но това са сериозни заболявания и трябва сериозно покаяние. И Господ го допуска, за да може да бъдат спасени душите на хората. А шизофрените идват от окултните практики. Окултни практики за покаяние. Отказване от наркотици и работа на Роберт. За работа на Боряна, Филип и Георги, Роси ги пише. За покаяние дом и род на Станислав, за покаяние на дома и рода. За изцерение на Татяна, която е в интензивното отделение Людмил. Милост Господи, помилвай ме, освободи ме от наследствената обремененост, разчупи това родово проклятие и го замени с благословение. Господи, моля те, да мога да ходя и да мога да говоря. Благодаря ти, Господи, брат Йордан. Милост за Йордан, за разчупане на това родово проклятие. Господи, ги благослови целия дом. Искам да благодаря на Бога за голямата му милост към мен. Последните месеци Бог отговори положително на мои молитви, едната от която по-сериозно здравословен проблем. Огромна е неговата милост, щом помогна на мен грешника. Слава на нашия Бог, да бъде благословен. Брат Тодор Цанков, Бог да те благослови, брат Тодоре. Господи Исусе, помилвай Христина, Васил и мене Твоята непотребна рабиня Розалия, както и целия им дом. Сестра Розалия, много си потребна за Христина и за Васил. Без Тебе са загубени. Без Тебе са загубени и двамата. Но така се казва, недостойни и безполезен. Да се помолиме за нуждите на моето семейство, здравословни и финансови, ваша сестра в Господа. Амин. Нека се помолиме за тая душа, да се помолиме за Латин, за съпругата му. И аз имам тук
изпратени неколку. Да се помолим за сестра Здравка, има болки в главата и в крака. Да се помолим за сестра Нора, има главоболие и за нейното пълно и церение и освобождение. Да се помолим за сестра Жана, 45 годишна, майка на двама синове, болна е от рак, тя е от Ахелой. Да се помолим за Мариан, 45 годишен, е на количка, опериран е в Русия и сега има малко подобрение. Да се молим и за Мариан, Господ да го привдигне. Да се молим и за Стилиан, 12 годишен, болен от аутизъм. Сега некои лекари ще кажат, не е болен, аутизъм е, нали, дарба. Аутизъм е дарба. И може би четете в интернет, аутизъм ще бъде седмата раса. Децата с аутизъм ще бъдат седмата раса. Децата от аутизъм са обладани. Запомнете го това. Никаква седма раса да не ви лъжат. Пълни глупости и лъжи. Такива ще ли да бъдат децата от седмата раса, нема да говорят, а ще бъдат с много големи дарби. Болен от аутизъм, това е истина. Да се молим и за Красимир, завършил е икономика, 25 годишен е, но е болен от шизофрения. Ето още, още един от шизофрения. Да се молим за сестра Николина и за нейната сестра Надка, която не е добре, тя е в град Тетевен живее. Сестра Николина е ходила, видяла я, не е добре. Да се молим за тия наши сестри, Господ да укрепи здравето им. Да се молим за брат Йордан, на сестра Васка, съпруга й, опериране, възстановява се, Господ даде пълно възстановение. Да се молим и за Николай и Теменушка, това са едно семейство с две дъщери на 26 и 27 или там некъде, точно да не сгреша. Годишни и двете им дъщери са болни от шизофрения. Вие виждате какво става? Шизофрения, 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 шизофрения. Да се молим и за Адриан, който е в Брюксел. Изписали са го от болницата, притеснени са много. Господ да го уповае на Бога, да уповае, да сложи упованието си на Бога, в ръцете на Бога и Господ даде пълна победа. Казах ви за Йосиф в Израел, че е малко по-добре започнал, докато е бил атеист, не е вярвал, сега е започнал, вика Алилуя, и да почнал е лека по лека да стъпа и да ходи. Дай Боже Господ да го изцери. Неговата сестра продължава. Брат Петре, ела тук, ела, ела, ама няма да дойда, защото Господ каза, не отива в Израел. Ако ми каже, утре заминавай, заминава. За брат Димитър, за пълно освобождение, за освобождаване на ушите му, да се махне този шум в живота му. И другия брат Димитър, който тук дойде, грамадния големия, започва с големи. Тука е пълно с грешници, тука смърди на грях, тука това. И сега е закъсал горкия и го атакуват разни нечестиви духове. Да се молим за него. Време е да се покая. Милост Господи, брат Димитър предлага милост до любов от рая, Таня Мазева. Този дух щеше да е любов от рая. Да, Господ ни обича. Да се молим и за Атанас. Бог да го развържи и освободи от алкохол и цигари и Димитър да го освободи от страха. Да се молим и за пълно развързване, освобождаване на сестра Любомила.
пълна победа. Мир и радост в нея и в дома й. За пълна победа на Любослав в живота. Да се молиме за Иван, за изцерение на краката му и за сестра Йорданка от младост. Пак питам, има ли хора, мъже, които биха могли да й помогнат. Тя търси водопроводчик, който да измени нещо там от водопровода. Брат Димитър, ама той не идва нещо вече. Това са хората, които са се обадили, да се молим и за тях. И за тия хора, и ако имате вие, също така да предложите да се молим. Господ ги чува, знае всеки по-отделно. И всеки от нас, който познава Елеонора, нека да каже: Господи, каквото Елеонора е съгрешила, думи ми се и дала, явно или тайно против мен, аз от сърце и прощавам. Моля ти и ти да й простиш. Разберете го, че това има голямо значение. Ако го кажете от сърце, аз от сърце и прощавам. Да й прости Господ. Това е което, но за съжаление Православната църква това е наредила, но сега се казва: Бог да го прости, Бог да го, без да мисли, без да разсъждава, е така механически, Бог да го прости. Бог да го прости, наистина. И ако му простиме от сърце, и Господ прощава. Така, кажи се. Брат Петри, аз загрижи се за Любослав и забравя да прославя Бога. А има болки в глава тук, в една точка. Да? Доста време. Та какво ни пита по диаграма, по не знам какво. Мине, мине, пак заболи и продължително боли. И минали път, нали ви казах тук, брат Петри, боли ми в една точка да се помолим. И ви се помолихте се и казахте, махай се от тази сестра. Да, сестра. И от тогава, като дошла и до сега, се ми забравила за тази глава и Бог да ме прости, забравила да го прославя. Става да бъде на нашия Бог. Махнал се, да. Махнал се, не то боли, я се забравила. И слава на Бог. Брат Петри, искам още, брати и сестри, да се помолим за моята сестра. Тя в Русия живее, заболяха я крака нещо. И дава ли я да пие някакви обезболяващи, да, да не боля това. И тя повредила хранително смилаема система. Сега пада хемоглобин. И сега на 9 февраля ще отида да правя някакви изследвания. Бог да е гъбосна, да се премахне всички болки, да я установи всички показатели там, изследвания да бъдат нормални, да се помолим. Как се казва? Се казва Тамара. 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 Ми записваме тук, ще се молим за Тамара и Господ да покаже милост. Но тя трябва да потърси друг лекар. Явно тия лекарства и вредът да ги махне. Тя е сама медицински работник. Има много... О, трудна работа. Има разни професори. Сега на един професор дава 2000 нещо пари да направите следвания. И сега едни като операция, други не. И сега не знам, на девите какво се правят. Но... Ние ще се молиме, но и тя да се помоли. Да каже: Господи, помилвай ме. Ако атеистка, атеистка, комунистка, каква ще да е? Да извика милост Господи. Моли. Да, моли се. Е, добре тогава. Ще се молим за друг. Кажи страдо. Искам да прославя Господ от името на моята съсед Касия. Да. Вие се молихте за нея. Тя ми каза, че има диабет. Да. И преди няколко дни се видяхме, казва, направих си изследване. И всичко е в рамките на нормалното. И толкова радостна и щастлива беше. Да. Казвам, много силна молитва. За първи път чувам такива силни молитви. А, силни молитви. Какво сме силни молитви? Не сме викали много силни. Силна молитва, смисъл, че... Да, не, въпросът е. Диабета е демон. Гонихме дух на диабет от тая жена. Дух на диабет на посетител. Правят изследвания и ето резултата е
Сега, обаче, да не би да взима инсулин след това. Не знае, но ще го питам, но едва. Ами защото като ако взима инсулин, той ще се върне това квартиран. Едва ли ще попитам? Попита я. Молихме се за едно момиче, работи в Министерския съвет, работеше. Болна от диабет. И се оважда след два дни по телефона. Чичо Петре, моля ви се, не се молете повече за мен. Защо бе? Защото ви много ми падна вика за харта. Изпри инсулина, де. А, аз съм си свикнала с инсулин. Не се молете, свикнала съм си с инсулин. Изпри го инсулина и нещата се оправят. Защото това почне да взима отново инсулин, она квартиранта идва. Той се връща, разберете го. Така че, питая, да не се плаши. Ние знаем каква война беше с покойната Елена Занкина с този диабет. Нейната лекарка, тая болест не се лекува, това не е вярно. Добре, направете ми изследване. Захар 5. Това не е вярно. Има грешка. Прави и втори път. 5. Прави трети път, пише 15. И тя чува. Тя се усъмнила здраво. Чува, Святия Дух и казва. Отиди в друга поликлиника да ти направят профил. Отива в другата поликлиника, 5. Тая докторка иска да се наложи, че диабета не се лекува. Обаче сестра Елена си замина без диабет. Тя стана колко, 90 години ли, и живя, няма проблеми, няма диабет, а беше с големо... Добре, Бог да я благослови. Друго. Искам и аз да прославя Бог преди седмици, не заболя без някаква причина, без да судрен, малки пръст на дясната ръка. И така боля, колко време не мога да кажа, изчезна болката. Тук обаче дойде тук, по цялата подлъка по ръката и то. Просто нямах сила в тази ръка, нищо да вдигна, да върша нещо. И болка имах. Но слава на моя милостив Бог, в един момент всичко изчезна. Все едно, че нямаше. Да бъде благословен. Слава на Бог. Ами за всеко нещо. Сега ние ще кажа, пръст ме боли. Пръст, ама то много боли пръст. Знаете ли, аз съм ме болели пръстите в казармата. По цели нощи не съм спал. Кове тука и боли, ужас, все едно ми режат пръста. Така че един пръст, ама той си има всеки, когато го заболи човек един пръст, нали, цялото тяло е болно. Затова, сестра Здравки, да не би некои, който е болен, ти да си казала, е, голема работа, айде, той е най-истински християнин, а той да е пръстче от ръката на Исус. Не си спомням. Ами не си спомняш, ама помисли си, да не си презрела некои християнин. Така, абе, тоя къв е християнин, той се прави на християнин. Добре, друг, да прослави Бога или да предложи да се моли. Да, кажи се. Да се молим за сигурен Бог, да изкарам от стреса. Стреса. Това ми казвам, че да се молим за стреса и за страха. Добре. А и за Кирил се молим. Кира, какво става с страха? Има страх. Абе, какво стана с математиката? Нищо. Изкара ли? Да. Колко? Три. Три? Е, слава на Бога. Добре, добре. Три, три. Никой няма да те пита. Дали е три, дали е. Кажи. За Русия и за Украина да се молим. За? Русия и Украина. За Русия и Украина и за Гърция, брати и сестри. Снощи съобщиха, че първото решение на новото правителство е да се отмахне задължителното изучаване на религия в училищата и университетите на Гърция. Първото решение на новото правителство. Първото решение носи проклятие на Гърция. И тук искам да припомня на ония пастири, които ми казаха на времето, никъде в Европа не се учи религия и вероучение. А сега официално гърците ги освобождават децата и студентите от религия и вероучение. Значи се е учило до сега.
Новото правителство ще докара проклятие на Гърция. Запомнете какво ви говоря. То първата му стъпка е опочване срещу Бога. Първата стъпка. Да? Кое? Каза, че атеист и не е положил ръката на това слуша. Каза, аз съм атеист. Аз съм атеист, а се кълне върху Библията. Не е сложил. Е. И той се разкрива, Господ ще му покаже какъв атеист. Аз съм атеист. И голем герой си, като си атеист. Знаеш ли какво значи атеист? Знаете ли какво значи атеист? Безбожник. Това значи атеист. Той е казал, аз съм безбожник. Това е истина. Това значи атеист. Така е, нали? Теист значи вярва. А атеист безбожник. Добре, друг има ли който да... А, там си страси. А той каза, че ще дойде, нали? Ама го нема. А защото той каза, аз усещам, че какво става с мен, не разбирам, обичам ли тази жена и не мога да се отърва от това, което ме е преследва. И аз казвам, това не е добро и не е от Бога тази обич, аз така го мисля. Той каза, аз не го разбирам, но смете, че сега проблема ми е много сериозен. Искато нека вика да бъде волята на Бога, аз искам само волята на Бога. Няколко пъти имам предупреди и да се помолим за моята снаха, където е в адвенту, защото иска да се развежда с сина ми, защото пи и пуши. А аз преди той се съгласи, го донеса тук дрека и тя като разбра, че съм я носила, хвана я, вече ме сложа под подгърницата, я изхвърли и да почна да се кара с него, че прави магии, че е такива неща и той тогава ми каза, повече не аз се занимавам с никакви такива... Които се молим за тях, защото тя е вика адвентистка, вие сте такива, ето виж какво става. И така, тя сега си излезе от дома и каза, че ще се разбере и каза, че моите пастири ми казаха, че пред тази ситуация, която аз не мога да издържам да пи и да пуши, да се грижи за себе си, и ми казаха, че трябва да се разведа. Браво на пастири! Я какви пастири! А Бог казва, мразя напустничество, това няма никакво значение. Нали? Бог казва, мразя напустничество. И още казва, това, което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Човек да не разлъчва. Ама какво да ги прави? Тия... А това да е да изхвърлите с помазанието и дрегата на сина ми, лошо ли е? Лошо ли е? Къде тя го изхвърли, тя ми казва, ще да го облече с кара му съм. Питай го Димчо, той ще ти каже какво да направи, сино. Забиде и шамариш се оправи. Не може, не сте съгласни, ама. Това ще бъде цял живот, ще води жената и за носата. Дай, сега вие почнахте войната. Войната. Ти като си станал жена, тя мъж, какво да правиш? Някой, така пише Библията, че тоягата била измислена от Господ. Нали? Ами ще ви кажа за каква. Изгони ги, Господ отрая. Има твоята тояга, казва цар Давид, какво прави твоята тояга? Тя ме успокоява. Твоите наказания ме успокояват. За всеко изобличение, което Господ ме изобличава и наказва, аз съм му благодарен. Горко ми, ако върша беззаконие и престъпление и никой не ме изобличава и не ме наказва. Горко ми,
Защото изведнъж се се срина и знае се къде отивам. И апостол Павел го казва, горко ни, ако не ни изопричава Господ. Тогава сме какви? Незаконно родени синове и дъщери. Тогава сме незаконно родени синове и дъщери. Ако вършим беззаконие, никой не ни изобличава. Така става с нечестивите човеци, които си вършат беззаконие и казват, абе гледай го, не яде, пие, бърши безобразие, ама изведнъж ще се събуди в ада. Това е страшно. Ние ще се молим за Антоанет и за Иво ли беше другият си? Иво, да. Сестро, трудна работа е. Трудна е. Ти много пъти се ми питала дали Антоанет може да се ожени за сестра й. Питала ли си? Да. И аз ти казвам, че според Библията не е редно. Защото нейната сестра е сестра на Антоанет. Защото като се съберат двамата, те стават едно тяло. Едно тяло. И затова е наредила църквата да не се женят двама брати за две сестри. Освен това, да се женят според убежденията си. Редно е от 50-ната евангелска църква да си вземе момиче от 50-ната евангелска. Не от адвентисти да се женят за адвентисти. И там те се събират и двамата се разбират. Един е прави събота, он е неделя и се разправят и се карат. Брат Димитър Количев разказва един пример за един брат, който се е оженил за мюсулманка от конгрешанската църква. Цел живот се карат и се разправят. Тя си тегли за там исляма, тя си прави тия, как се казва там, курбаните, той дръпа на това и накрая вика, тая жена се самоуби. Цел живот война. Като той е мислил, ще се ожени за тая хубава мюсулманка и ще направи християнка. Няма да става. Не може. Ако тя не повярва, ако тя не иска да чуе Словото Божие, ако каквото и да правиш, няма да става. Затова сега ти казваш, ще се молим и ние ще се молим. Но Иво, дойде ли да ни пита нас да взем ли от Адвентната църква? Те питалите да си вземе жена от Адвентната? Не те пита. Нали, хареса, защото е много хубаво. И сега какво да правим? Ние ще се молим. Ама има противоречие. Защо? Защото в адвентното учение има ерес. Има еретически неща. Няма ад. Душите спът. Няма ли ад? И когато те проповядват, че няма ад, те попадат под анатема. Те попадат под анатема, защото Бог казва, че има. Исус Христос казва, че умре богаташа и беше занесен на мъки. Къде са тия мъки? Къде са мъките? Освен това, апостол Петър пише, че с духа си Исус слезна в тъмницата. Къде е тая тъмница? Къде е тая тъмница? Българския затвор ли? Тъмницата е в ада. И проповедва на ония, които беха непокорни по времето на Ной. Кои са те? Отдавна са изминали. На кого е проповедвал? На костите ли? На ония, които беха непокорни. На душите им, които са затворени в тъмницата и чакат страшния съд. И като говорят, че нема ад, са под анатема. И християни, които говорят, че нема ад, са под анатема. Кой беше този професор? Нали, забрави го. Един професор имаше такъв православен, който пише една книга там. В днешния 20 век, в тая културно човечество, как може да вервате в ад? Че има ад и че има рай. И един архимандрит му отговаря. Има ли затвори в България? Има. Кои са там? Кои са праведниците ли? Ами беззаконниците. Еми така има ад за беззаконниците. Така Бог е направил един голям затвор. Затова ти казвам, има и други неща. Специално за Елена Вайт. За Елена Вайт аз ти казвам директно от този авон ти говоря, че тя е лъжепророчица.
Тя е лъже пророчица. Казвам го, защото съм се молил, Господ ми е отговорил. Елена Вайт е лъже пророчица. И се оказва сега за нейните, нали, там, некои изследване, че тя е била масонка. И изпълнявала директивите на ложа. Да създаде разцепление в християнството и да проповядва юдейско християнство. Ем юдейско, ем християнство, което няма да стане. А ние ще се молим за Антоанет, Господ да го освободи от тая голяма любов. Ама ти го попитай, дали я обича или я пожелава. Защото има разлика по пожелаване и обичане. Защото има една Тамара в Стария Завет, където брат ти я много обичаше. А какво се оказа, че не я обича? Преспа с нея и до там му беше любовта. И я зареза. Да не би и той толкова да я обича, да преспи с нея и да я зарежи. Това е демон. Може да го кръщават хората бяла магия, не знам каква магия. Няма бяла магия. Всички магии са зли, защото се правят от дяволите. И тя му е пратила един такъв дявол, разпалва го там да мисли за нея колко е красива, колко е прекрасна и ще види колко е прекрасна просто. Ние ще се молиме да бъде Божията воля, защото иначе ставаме чародей. Не може да се молиме, Господи, направи така Антоанет да не се жени за тая жена. Той има свободна воля. Да каже не или да каже да. Това си е негова свободна воля. Ние сега не можем да му се бъркаме, но ще се молиме, Господи, сили му дай да разбере истината, защото толкова откровение се дадоха тук и занимаваме църквата само с Антоанет. Нали, толкова откровения, вярва ли ги, не вярва ли ги, не знам. Добре, да се изправим. А, извинай, чето. Брат Димитър Поличев, да се помолим, защото днеска го няма. Абе, Жоро, идва ли, а? Има събрание днеска в Първия август, има събрание. Има годишно събрание. Здрав е, не се притеснявай. Намериха ли това документите? Не знам въпрос. Не знаеш. Дали беха му вземали документи, нещо, но документи се оправят. Ако не са ги намерили, се извади нови. Да се изправи. Господи, слава да бъде на името Ти. Ето ние виждаме и малки човеци, и големи човеци, рано или късно, млади или стари напускат тая земя и си заминават, както и бившия български президент Желю Желев си е заминал от тая земя. И сега той е видял, че всичко писано в тая Библия е истина. И ние те молим, Господи, за всички други наши управници, президенти, министър, председатели, министри, сега, когато ще отидат там на поклонение и виждат неговите тленни останки, да се замислят, защото за всеки един от нас ще дойде този час, когато и аз и всички по-отделно ще легнем в ковчега. Впрочем, там в ковчега ще сложат нашите тленни останки, а ние ще бъдем или при Тебе, или при дяволите. Затова те молиме, Господи, всички присъстващи тук на това място, когато дойде този час, да бъдем при Тебе. Амин. Да ни посрещнеш и да ни кажеш, ела, чадо мое, на малко си бил верен, над много ще те поставя. Амин. Господи, молиме Те сега за Антоанет. Много говорихме за него, много молитви се принесоха, много откровения Ти даде. И всичките тия откровения предупреждаваха, че ще направи фатална грешка. Но той няма сила да се оттърве от мислите за тая жена. Ако пък тия откровения не са от Тебе, а са по човешки внушения, нека бъде Твоята воля. Но ако са от Тебе, дай му сила, Господи, да ги приеме. Да ги приеме и да вземе твърдото решение
и да застане твърдо на страната на истината, защото ти на сила няма да го отстраниш, както той иска и както и на мен е искал да се моля, Господ, ако не е тая жена, да я отстрани от него. Той трябва да се отстрани от нея. Дай му сила. Ако пък това е жената, която ти си му определил, дай му ясно видение, откровение, да вземе и правилното решение. Молим те, Господи, за тази душичка, която говори за нейния син, че е болен от шизофрения. И то не един и двама, а тук преброихме 5 или 6 души, болни от шизофрения, млади хора, 25 годишни, 20 годишни. Господи, това е епидемия в България и ние те молиме да помогнеш на нашите управници, здравни работници, министъра на здравеопазването да се огледат, да видят какво става в България, какво става с тия над 1000 младежи, които се самоубиват всяка година и причината е точно тия заболявания. Молиме те, Господи, да бъде пресечено това действие на тия сатанински, магьоснически, зли духове, които атакуват младежите и децата на България. Смили се за децата на България. Молиме те, смили се за младежите на България. Смили се за народа ни, Господи, слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за Любослав, развържи го, освободи го, той е лъжлив дух, който го мами и го лъже и го държи вързан. Смили се за Димитър, освободи го. Той проси за милост. Нека твоето милосърдие да дойде върху Димитър, от темето на главата му до петите му да го обгърне и да го изпълни с твоето присъствие. Душе святи! И разпади от живота му всяко нечисто влияние. Молиме те за Нора, изцери я и помилвай я, Господи. Премахни главоболието и да й подари съвършено освобождение и изцерение на духа, душата и тялото й. Господи, молиме те, утеши Сашо, сина на Елеонора, която се е представила пред теб. Ние от сърце и прощаваме, ето тя често на Господната трапези казваше, каквото съм съгрешила, простете ми, Господ да ми прости, каквото си съгрешила против нас, ние ти прощаваме, аз ти прощавам и всички останали и Господ да ти прости. Амин. Ние желаеме тя да бъде приета в вселенията на праведните, защото уповаваше на тебе. Изповядваше вяра в Тебе. Амин. Господи, бъди милостив и към Сашо. Сега той ще разбере разликата. Не искаше да я слуша. Сега ще усети разликата и ние те молим да му дадеш покаяние. Защото съм свидетел за много синове и дъщери, които докато са живи родителите им, се теглят, не искат да повярват, но след като те си преминат, нещо става в душите им и те се обръщат. И затова те молиме, Господи, така да направиш, че мястото на сестра Елеонора да бъде заето от сина й Александър. Алилуя! Слава да бъде на името. Господи, помилвай го, смили се за него. Господи, бъди милостив и към нейните роднини и утеши ги. Милост, Господи, за тия хора, които ги прочетох, те се обадиха. Ние имаме хора, които са от провинцията. Молиме те за здравка. Премахни главоболието и цари съвършено кръкай. Молиме те за Нора. Премахни главоболието и дай пълно и царени освобождение на дух, душа и тяло. Молиме те за Жана, 45 годишна майка на двама синове от Ахелой. Тази жена е болна от рак и ние те молиме да й дадеш пълно покаяние.
Помогни, Господи, мирният договор да стигне до нея чрез брата Танас и тя да се покае и освободи и развърже и освободи от всякакво наследствено обременяване. Ако срещу нея са изговорени клетви и магиосничества, разруши ги, унищожи ги. Молимите за Мариан, 45 годишен, опериране в Русия, има малко подобрение, то е на количка, но те молиме това подобрение да продължи. Амин. И да се изправи на нозете си. Милост за Стилиан, 12 годишен от аутизъм, освободи го този демон на аутизъм, който му говори в сърцето му и го държи парализиран. Ние те молиме за Стилиан, 12 годишното момче, и цари го и помилвай го, Господи. Милост за Красимир, завършил е икономика, 25 годишен, но се е разболял от шизофрения. Молиме те, Господи, развържи го, освободи го този дух на шизофрения. Доведи родителите до спасително покаяние, ако не са покаяни. Помогни им да очистят домовете си от всякаква окултна, сатанинска, всякаква антихристова литература. Молиме те за сестра Николина, укрепи здравето и силите, и то тя чувства някаква немощ. Сестра, Господи, в Тетевен е болна сестра Натка, стори милост над нея и цари и помилвай. Благодарим ти за брат Йордан, операцията е сполучлива, той се възстановява и те молиме за пълното му възстановяване. Милост, Господи, за Николай и Теменушка и за двете им дъщери, които са болни от шизофрения. 25 и 6 годишни момичета, Господи, смили се за целия този дом. Разруши наследствените проклятия. Унищожи клетвите и заклинанията и магиосничествата в този дом. Ако наистина срещу тях са направени магиосничества, горко на магиосниците, горко им, ако са съсипали този дом. Господи, молиме те за Адриан, който е в Брюксел, спаси това дете, укрепи вярата му, предай му вяра, говори му на сън, в нощно видение, утвърди вярата му, Господи, наистина продължителното боледуване разколебава вярата, но не е винаги така. Ние сме свидетели на болни хора, които вярата им се укрепи и те получиха и царени. Милост за Йосиф в Израел. Благодарим ти за него, че е започнал да хвали името ти и да вика Алилуя, че е започнал по-мъничко да пристъпва, да ходи. Ние те молиме, Господи, да изцериш душата му, да освободиш духа му и тогава и тялото му да бъде възстановено за твоя прослава. Освободи брат Димитър, покажи милост към него, молиме ти за другия Димитър. Развържи го, освободи го от дух на хули и на негодование, на роптание, което може да му докара много грижи и проблеми, защото ти не обичаш твоя народ да мърмори и да роптае. Смили се за Атанас и Димитър, развържи Атанас, на Атанас от пороците, а Димитър го освободи от страха. Смили се и за Кирил и го освободи от страха. Амин. Съвършен мир да има. Амин. Милост за сестра Любомила. Амин. Изпрати Святия си Дух да й помога. Тя е самотна, баща и майки си заминаха, самичка. Помилвай я, Господи, благослови и пази я. Амин. Милост за Любослав и за целия му дом. Развържи Любослав от този нечестив дух, който го разиграва и го мъчи. И цери краката на Иван, Господи, да стане и да прослави името. Молиме те, Господи, за Йорданка в квартал Младост. Тя е сама, мъжа и почина, сина и почина. Господи, цери очите и укрепи здравето и силите и промисли да се разреши проблема с водоснабдяването. Има проблеми и с тока. Молиме те за Тамара в Русия. Господи, ти знаеш
че тия лекарства, които тя е взимала, са станали причина да се разболее храносмилателната система и тя сега има проблеми. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Простри ръката си и докосни Тамара и чери храносмилателната й система. Господи, преди 50 и повече години аз имах същия проблем с тая храносмилателна система. Ти за един миг ме и чери и аз съм жив и здрав до днеска. И чери и Тамара, Господи, по същия начин. Молим те за Екатерина, която има артрит. И чери ставите й, премахни болките й. Молиме ти за Славейка, Господи, получила е инсултите, молиме за възстановяване от инсулта. Смири се и за нейния син Стефан, който също е вързан от дух на шизофрения. Развържи този човек, Господи, откри на майка му, откри на близките, откъде идва това зло, да бъде намерена причината и отстранена. Молиме те за Славейка, Господи, и Цирия. Молиме те за Йорданка, също е болна от инсулт, получила инсулт. Също те молиме и за нейния син да повярва и да спаси душата му. Милост, Господи, за сестра Розалия. Ето тя пише, че е непотребна, но ти знаеш, Господи, че тя е много потребна, както за Криси, така и за Васил. Затова те моля на сестра Розалия да й дадеш съвършено здраве, а Кристина да бъде развързана от този дявол, който я разиграва и я мъчи. Милост, Господи, за Димитър се молихме за пълна победа и пълно изцеление. Наша сестра се моли за семейството, да се помолиме за здравословни и финансови причини в това семейство. Господи, ти знаеш, че има много семейства, където едва свързват двата края. Промисли и молиме те за тия души и дай победа и благословени и освободи и от грабителя и от грабителите. Тая сестра, благодари, че последните месеци й помагаш. Ние те молим и за напред да я пазиш и да й помагаш. Милост, Господи, за Йордан. Разчупи наследственото проклятие. Разчупи родовото проклятие върху Йордан. Освободи го от клетви, магьосничества, заклинания. Ако има такива върху него, и те молиме да върнеш магиите на главите на магиосниците, за да се покаят и да спасат душите си, защото ако си въобразяват, че тържествуват на Йордан, ще се забудат в огненото езеро. И затова те молиме, разруши магиите върху тялото на Йордан и върни магиосническите духове върху главите на магиосниците. Молиме те за изцерението на Татяна. Господи, помилвай я. Тя се намира в интензивно отделение. Бъди с нея и помилвай я, Господи. Молиме те, Господи, на силите. Мили се за сестра Лидия и освободи я от натрапчиви мисли и самовнушения. Амин. Смили се за нея и помилвай я, Господи. И това е някакъв дявол, който я тормози. С
Смили се за сина на тази сестра, който има проблеми и също е болен и е в психиатрията. Ние те молиме, Господи, да промислиш и за финанси на това семейство и други такива сестри и братя има, където от една страна ги атакуват болести и страдания, а и финансите са пропаднали и всичко това е поради отклонение от Теб. Господи, молиме Те, освободи Роберт и помогни му да си намери работа. Развържи го и цери го. Милост, Господи, за свекървата на сестра Анна. Помилвай я и благослови я. Милост за дома и рода на Станислав. Помилвай той род, Господи, и спаси той род. Милост за Николай и Емил. Благослови ги, помилвай ги тях и Русанка. Слава да бъде на името Ти. И сега Те молим, мини от човек на човек, Душе Святи, със силата на изцарението. Посети ни, изпълни ни със силата Си и изцери ни, Господи. Отче Святи и праведни, Твой единороден Син, ни е казал, че последно време ще излееш Духа Си на всяка плът. И затова Те молим в Неговото име, в името на Господ Исус Христос, излей Духа Си върху нас, събраните на това място. Ела Небесен Гост, ела Душе Святи, изпълни душите ни и телата ни, изпълни ни с Твоето присъствие. Молиме Те, Душе Святи, действай чрез силата на изцарението в Исусовите рани, чрез силата на изцарението в името на Исус, изцерявай и премахвай главоболия. Изцери и премахни главоболието на сестра Здравка, главоболието на сестра Нора. Изцери и премахни всяко смущение в тия сестри. Изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай гърла, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, Господи, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, изцерявай черва, изцерявай бъбреци, изцерявай стави и кости, изцерявай кожни заболявания. Алилуя! Алилуя, изцерявай, Господи! Молиме Те, Душе Святи, молиме Те сега за всички тия наши брати и сестри, може би 5, 6 или 10 души, които имат проблеми с психиката, определена диагноза от лекарите шизофрения. Молиме Те да свържеш тия бесове. Да ги свържеш в името на Отца Син и Светия Дух и тия човеци, които ги прочетохме да бъдат развързани. Бесове на шизофрения. В името на Отца Син и Светия Дух ви заповядвам да се махате от нашите брати и сестри. Махайте се, напускайте телата им. Напускайте душите им. Напускайте духовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Заменяме ви с дух на себе владение, на себе контрол. Освободете волята им. Освободете ума им. Освободете сърцето им. Духове на шизофрения, напускайте телата на моите брати и сестри. Вън от телата им, вън от домовете им. Господи, очисти домовете на моите брати и сестри, които страдат от шизофрения. Молиме Те сега и за тия, които имат финансови проблеми. Отвори врати за работа. Отвори врати, Господи, и дай, молиме Те, в сърцата на добродетелни хора, които са материално добре, да отворят сърцата си и да помогнат на тия, които са в отеснение.
Промисли за материалните блага, Господи, и на Иван. Сина му е без работа, той е с 130 лева пенсия. Господи, помилвай този дом. Милост за Иван. Милост за Петромир. 123 лева пенсия. Господи, смили се за тия човеци. Слава да бъде на името ти. Смили се и за нашите богаташи, управници, които ако дадат една лепта за некое благодеяние, искат да бъдат похвалени. Господи, аз вярвам, че има управници, които имат добри души и добри сърца и са Твои чада. И затова ние Те молим да им отвориш път към управлението на България. Амин. Чух, не помна с нощта или сутринта, че Желю Желев е единственият управник в България, който не се е облагодетелствал от своя пост да граби материални блага. Аз обаче вярвам, че не е единствения. Аз вярвам, че има и други управници, които не са се облагодетелствани, но те не бият барабана. Те не тръбят пред себе си. И затова те молим такива мъже, такива жени, които не искат да се облагодетелстват от своето положение в обществото, да ги издигаш за управници на България. Освободи България от грабители! Освободи България, Господи, от такива, които мислят само за богатствата си. Молиме Те, Господи, за промяна в съдебната система. Молиме Те, защото пищат сиромасите. И Твоето Слово предупреждава, че ще накажеш оная държава, където сиромасите са пренебрегнати, а богатите беззаконници се освобождават. И е писано в Твоето Слово, който каже на виновния, че е невинен, народите ще го прокълнат. А ето нашите управници в съдебната система много често казват, че той грабител и она престъпник са виновни, са невинни. Ние Те молиме, Господи, да не падне проклятие върху България, ако се осъждат невинни човеци и се оправдават виновни. Народа ни не е виновен за това. Затова Те молиме за промени, коренни промени в съдебната система. Молиме Те също за истинска промяна и в здравеопазването. Не са един и двама случаите, когато се оплакват болните. Как да Ти обърна внимание, като ми идва с празни ръце? Ние Те молим и такива лекари да ги изметеш от здравеопазването и да поставиш там милосърдни лекари, милосърдни сестри, милосърдни работници в здравеопазването, които обичат своя народ. Господи, молиме Те за нашите роднини по плът, не допускай нито един да си отиде от тая земя, без да извикал към Тебе, помилвай ме, Господи! Помилвай ме, Господи! Молиме Те за нашите сънародници, пръснати по лицето на целия свят, в Германия, Чехия, Франция, Испания, Романия, където и да са по лицето на целия свят, в Африка, бъди с тях, помагай им и пази ги, Господи, от бедствия, от катастрофи. Също Те молиме, Господи, зачестиха катастрофите и смъртните случаи по шосетата на България. Смамри този демон на катастрофите, свържи го! Амин! И запрети му да дебне по завоите
и да предизвиква и да помага на неразумни водачи на моторни превозни средства. Пази ни всички нас, Господи, от грипната епидемия. Пази ни от настинки. Пази ни от заболяване. Пази ни от препъвания, пази ни от падане. Пази ни от всякакви видове заболяване и наранявани. Пази ни, Господи, защото на Тебе уповавам. На Тебе уповаваме и знаеме, че Ти можеш да ни опазиш, но искаш да дойдем при Тебе. Идваме, Господи, дойдохме, Господи, помилвай ни с нас и в нас остани Душе Святи. Сега Те молиме за съпругата на брат Латин. Изцери стомахай, изцери червати, изцери храносмилен, изцери и помилвай, Господи. Съвършено здраве и съвършено изцерение. Милост, Господи, за тая сестра, която се молихме, освободи от този дух на самовнушение и на шизофрения. Милост за Николай, на сестра Цецка. Господи, ето той е опериран и е болнични. Помогни му операцията да бъде съвършено сполучлива и вените да бъдат в нормите и церени, и цери артериите и вените. Но най-вече и цери душата му. И цери го, Господи, да не посяга към амфетамин или други опойващи средства. Молиме Те, Господи, за Николай и Лиляна. Ето той праща писма да се молиме, а го няма тук. Подари им спасително покаяние на Николай. Спасително покаяние! Не можеме да се пазариме с Теб и с Твоя дух и с Твоите ангели. Молиме Те, Господи, за брат Томи. Дай му съвършено здраве и съвършено изцерение. Молиме Те за сестра Вяра, неговата Леля. Докосни я, помилвай я, изцери я, укрепи здравето й. Тя изповядва, че чувства някаква немощ. Дух на немощ напусни тялото на сестра Вяра. Отивай там, където Бог ти определил място. Господи, молиме Те за децата на сестра Теменушка и на брат Георги, помилвай ги, благослови ги, пази ги от всякакво зло. И особено Те молиме за Петя, която има проблеми с окото и с коляното. Ние Те молиме, Господи, да докоснеш първо, да й цариш сърцето й, да й цариш ума й, да й предадеш вяра, а тогава Те молиме и цари и коляното, и очите й. Помилвай, Господи, нашите брати и сестри, помилвай, Господи, всички Твои люде и когато благославяш всички Твои люде, накрая помени и нас грешните. Прати ангелите си да ни пазят и да ни помагат. Да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да наследим вечния живот в Христа и Христа. Молиме Те за най-мъничките, Господи, за дечицата, защото виждаме, че той е грип, атакува точно тях. И ние Те молиме да опазиш малките деца на България от тази грипна епидемия. Сине Давидов, смили се за нас. Помилвай ни, развържи ни, освободи ни. Ти знаеш, че се поставя въпроса и за този салон. И ние Те молиме, Господи, да бъде Твоята воля. Да не хитруват, а хитростите на тия, които хитруват, да бъдат разкрити и изобличени. Защото сме твърдо уверени, че се молиме по Твоята воля. Понеже волята Ти е на това място да се събират Твои чада, да се насърчават, да се получават, да получават утешения, да получават изобличение, а и изцерения. Амин. Но най-вече спасение на душите си. Слава на Име. Затова Те молиме тия, които са намислили да забранят това събрание. Срещни ги, говори ги, говори им, предупреди ги, за да не се събудят
там, където не трябва. Сега оставаме себе си, домовете си, народа ни, църквата ти в това, на това място и в цяла България в Твоите ръце. И те молиме да чуеш нашата немощна молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщи, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланим и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите, брат Панчо, айде. Благодаря ти, Господи, че си жив и днес и чуваш нашите молитви. Немощни или силни, с малко или с много вяра, ние заставаме, коленичиме пред Теб и вярваме, че ще бъдем изцелени, не само телата, но и духовете. Амин. Прости ни, Господи, че сме достатъчно безразсъдни в много случаи да не вършим Твоята воля. И това води многобройни трудности в живота ни. Обаче в един момент се стряскаме и се връщаме отново при Теб. Дано тези люди, които са предали тези дрехи, са напълно уверени, че ще бъдат изцелени. Защото Ти си готов да ги изцелиш в миг и око. И аз вярвам, Господи, че те ще бъдат изцелени. Защото всички ние се молим за тях и желаем те да бъдат изцелени. А вярвам, че и Ти го искаш, Господи, от сърце. Амин. Така, може да седнете, ако има видение, ще бъдат изповядани.
Просто да се моли за Господ, да изпрати Святия Дух за нас, за събранието, за събранието, за изцеление, за кои мои. Почувахте ли, че толкова ли приятни кръвки и нашето кръвки, горе долу до крака. Значи, го прати го. Защото когато чувство, когато ме пътува дух на грип, значи те пак има такива кръвки, ама те са един особен, когато ме студени. А тук тези кръвки го на други. Поблина. Загрявам от Брюксел. Но чово се появи и ключки, знаеш, тия стари тики, имаш печка за антически печки, и ключки кръвки и един поклон. Обаче и това виждам. Ключи и поклон. Да се включи по-здраво към мрежа. За инженер Иван и това е този инженер, който е... За 130 лева пенсия. Тие пари, че не може да... Законите се закиват, че не може човек си да ме помощта. И после като говориш за съдебната ми система, това ми се повтаря няколко пъти от Бога, не е Бога. Нечестиви човеци създават нечестиви закони. А тук имаш една сестричка, преди години, не е много гавна, мисля, че в учение там седеше, така казваше, създават закони за себе си. Сега какъв е този закон? Той човек, кой е 130 лева пенсията, няма да му дадат помощта за отопление, ако няма пълномощно заверено лично от нотариус. А нотариусът ще види 100 метра, ще тури един подпис и за това трябва да получи 60 лева от това сирова. Това е закон. Те си има закон, се е какъв е този закон? За един подпис ще получи 60 лева от нотариус. Не може ли да го избисат така, че да платят на един човек там от съвета да тури ли подпис, че този човек е наистина такъв готиден да си вземе пари. Така са ги направили за себе си. За себе си. Днеска един нотариус може да подпише 100 подписа по 60 лева. Какво става? Да са му... Първо да благодарим, че от лошната ви хрушка няма жертви. Има разрушение, обаче няма жертви. Има ви хрушка в Маршец, в Русе, в София, в Анковита. Има паднали покриви, дървета и други работи, обаче това да напомни на хората. Може да има жертва. Може да има жертва. Чувам една дума. Тига, оставете го, намира на спокой, ти да реши. Спред. Той да си реши. Да. За младежи боли от шизофрения. Значи виждам една кабинка. И от тавана на тая кабинка се спуска една спирала и тази спирала ту се разтяга, ту се свива и така се движи. Не знам какво ще вижда. Това заболяване ту са в емоционално високо състояние, ту са в отстояние. Нали така действа това дух, това демон. Така, за... Да минеш от глава на глава. Да. Плува моторница в морето. Ама не, пори вълните така бърза, скоро са бавно. Плува. Ще мине от глава на глава, ако вашите домове станат църкви. И телата ви храмове на Святия Дух. И тогава Святия Дух ще действа от глава на глава. Домовете ви да станат църкви, да учете се дома, да отварате библиите, да се молите, да каните християни, да се събирате по домовете. Това е много важно. Не разчити само на едно идване тук, 2 часа или 3 часа на Бога. Или на друга църква, която и да е. Или в неделя, да отидете на църква и това е. Домовете ни трябва да станат църкви. Ние четахме в началото там, преди две събрания,
И събираха се всеки ден. И с радостни и весели сърца преломяваха хляба и беха обични на целия народ. Всеки ден, не казвам сега ние всеки ден, ама да събираме два-три пъти по домовете с брате, сестри, кани, събирайте се. Защо приемам, че света не ограбва? Света не ограбва. Ако не се събираме, има телевизии. И тия телевизии 90% се пролива кръв. А от другите 10% е всеки. Нищо няма да научим от тия филми. И те са измислици, измислени. И какво ще ни научи? А това иска Господ, да събираме, да пеем, да славиме Бога и тогава Святия Дух ще слиза, ще ни целява, ще ни утешава и ще ни изпълва със сила. Така, да там. Аз ви призовавам най-чисто сърдечно, като отивате на работа, сигурно минавате покрай някоя църква, влезте и се помолете за 5 минути и деня ви ще бъде друг. Шизофрения. Значи за духовете на шизофрения. Виждам един кълбой с шапка, върти едно ласо. Ето е дух на шизофрения, лови жертва. Лови, който се пали на въдицата, почне да вика духове, почне да гледа на кафе, на карти, на други работи, почва да се отклонява, той го хваща, връзва го. И както се гледали по филмите, кълбойте върже скелето и то няма накъде да рита, рита, ама няма върза. Какво трябва да стане? Вързания от шизофрения трябва да бъде развързан. Развързан, да се отреже вържите и да се пусне на свобода. Кой може да го служи? Освободителя на духовните роби, Господ Исус Христос. Така, освободи България от грабители и корумпирани политици. Значи пред президентството виждам две стада. Едното от черни коди, другото от светло-сиви овци. Прекосяват президентството и върват към партийния дом. Ами това Исус ще дойде време, когато ще отделя овците от козите. И това е сигурно наставало времето, когато сега ще почне да ги отделя. И на козите ще кажете, идете от мене, нечестиви, вие, които вършите беззаконие. Елате при мене, сиромасите, измъчвани, които ви ограбваха и ви гонеха. Ще дойде това време. А до тогава това е сняза на този свят бил не, защото самия ни народ е избрал такива управи. Доброволно. И сега лъжат и казват глас народен, глас Божи. Глас народен, глас Божи. Обаче народа не избира, не желая да гласува и не гласува. А след това всички, които не са гласували, не гласуват. Защо това? Къде да гласува? Не са. И какво мъркаш? Не мъркай. Така исках да кажа нещо за нейната сестра. Вероятно пиенето на много лекарства, понеже храносмилателната система има едни нормални микроорганизми, микрофлора, която помага при разграждане на храната. И при взимане на много лекарства тази флора се убива. И съществуват едни лекарства, които се пият, за да се насели нова флора. Вероятно е това, не знам. Но смущенията идва ти от това. Ще има изследване. Друг, има, брат, че ти още и брат, помен. Спомена една от семейства с две момичета, които са болни от шизофрения. Да. Виждаме една дурка и от нея извадене така сива пръс, значи нещо от милото, така се го обяснявам. Една дупка, както сонда се прави. Да. Отдолу извадя отстрани така и си правил си въпрос. Дупката извадя си въпрос. Мисля, че нещо от миналото има. Има... не помня дали беше тъй да не излъжа, но мисля, че в този род от рода на, мисля, че на бащата или на майката,
Има хора, които са убили едно момиче и са го заровили там под някакъв дъб. Те разказват за това, че се носи такъв слух и от тогава в техния род са започнали такива проклетии. Има родово проклятие. И когато ние се молихме онзи ден в неделя за тия момичета, същия ден внезапно е починал техния дяд. Защото има някаква наследство на тия демони, почва да атакуват назад поколение. Затова е необходимо и затова ви казвам, вземете това мирен договор и кажете, обичам и почитам моите родители, прародители, прабаби, прадеди, но се отричам от греховете. На една сестра, ето тук сестра Любомила е между нас, нейната майка ми е разказвала, че там в техния род пък е имало някаква за жълтици имало нещо и са се сбили там за тия жълтици и са убили някакъв човек, вземали са жълтиците и кръвта на убития човек вика за отмъщение. Моят дядо е имал, не дядо ми, а прадядо ми, на майка ми, е имал някакви жълтици и ги е слагал в едно котле, такова, нали, и ги е слагал в бунара долу. И никой не е знал, само той си знае, че там има едно малко котленце с жълтици вътре, нали, те не ръждясват. Много е проследил един от неговите там племеници, взема котлето и е дошъл в София и е започнал да си живее. Да си живее. От ресторант на ресторант, от жена на жена, от да си живее. Но един път са го намерили в една туалетна. Дрехите му са покъсани, защото той ги е крил по дрехите. И аз съм питал там моите родини, а от него има ли... Не, целото му потомство измре. Проклятие. А хората злато. Като бех в Египет, не помня какво си купих там нещо. И тия моите колеги викат, купувай злато, бе, купувай злато, бе. Злато тук е ефтино, България е скъпо. Абе, не ми трябва злато, бе, хора. Не ми трябва, мразя го злато. Даже имах една коронка, имах златна и откъртих си и я фърлих през прозореца. Злато не искам да имам вкъщи. То си проклетия. Но хората се радват. И е възможно, нали, за тия хора такова проклятие. Чувал съм и за или нещо друго казаха, не мога да ви кажа, но убит човек и те знаят, че в техния род е убит човек и е потъпка на работата. Обаче резултата, ето го видим. Резултата идва. Резултата идва. Едно дете, момиче го изнасилиха, кмета вика, пияница ви. Изнасилиха едно момиче на 14-15 години и то умря при изнасилване. Тримата мъже, които са го изнасилвани и им се родиха по две деца, на единия три. По две деца, на първия, детето няма. Стигнал на възрастта на изнасиленото, умрял бъбречна недостатъчно. Второ дете, стана голем разбойник и се самоуби. Третото дете му е живо и до днес. Втория изнасилвач. Детето му се роди психично болно. Загина при, така казаха, при неизясними обстоятелства. Сигурно е паднало пред някоя кола, ударили са го и така. Брат му също се самоуби. Третото дете, третия изнасилвач. Първият му син го прегази влак. Долу Камарци го прегази влак. Вторият му син се разболя от рак и загина. Изнасилвача и той загина. Разбирате ли какво става? Едно момиче изнасилва. И когато казвам на кмета на селото, знаеш ли този случай? Знам го. А, те вика, защото
са били бащите им пияни, когато... Абе, какви ще ми говориш пияни? Аз познавам бащите ми. Какви пияни? Това не е така. Така е. Защото, когато момичето е починало, майка му е вземала една шепа пръст, палила е към небето нагоре, така и е казала: аз не мога на никого да отмъщавам, Господи, отмъщението е Твой, Ти им отмъсти. И им отмъсти двойно. Отмъсти им двойно. И се затриха тия души. Не си играйте с греха. Не си играйте с греха. Защото шамарите са... Ето резултатите. И сигурно има в този род. Знам на Пламен там. Да го кажа. Три деца имали в рода им. Родили се. Трето дете им се родило. А три значи ли са били? Три. И те каза: о, това е голема проклетия. Три деца да се родат. Три значи. И качили ги горе на покрива. До сутрита, кое оцеле, оцеле. И това третото. И третото умре. И сега върху техния род, там в техния род, техните лели, какви беха там, има проблеми. Има проблеми. А това какво е? Простотия. Бе, щом се е родил, Бог ще промисли. И две, и три да са, Господ ще промисли. Но такова поверие, суеверие, че ако се родат три, край, това е на проклятие. Нема проклятие, това е благословение. Кажи, Пламе, друго. Да, отделно. Ама ще ви кажеш, Боже, откри какво е. Да, промишам прекорени на дърво отгоре, както дървото и хора и така да е били отгоре, с мънички такива пити в земята, тънки коренчета в земята. Повърхност. Ама сами става просто... Християнството е повърхност. Може би много компромиси, много такова са, няма дълбоки корени, обаче не се е много. Нека тази майка, която за нея се отнесе сина и е в психиатрията, да се хване здраво за словото. Нали, тя идва тук, ще каже: молете се, обаче си върши какво си иска после. Краде, лъже, не знам, нали, не мога да кажа дали краде, дали лъже, дали прелюбодейства, но ако върши тия грехове, сина и затова е на това държа и няма да се оправи. А ние колко и да се молим, какво иска Господ с това заболяване на тия деца? Родителите да се покаят, да се спасат душите им. И тия деца са мъченици. Не дей да гледате, народа ни счита на тия болни от шизофрения, те са ненормални, те са такива. Те са такива, ама те са мъченици, за да може родителите им да се покаят. Роднините им да се покаят. Да се опомнат и да се покая. Но и още нещо искам да ви кажа. Много хора употребяват една дума – откачен. И аз съм говорил с родители на болни от шизофрения и съм ги питал дали те са употребявали тая дума. О, много! То откачен, та откачен и децата им на това държа. Не употребявайте тая дума. Освен това, не се присмивайте на такъв човек. Той е обладан. Той е обсебен от нечист дух. Той е мъченик. А не отстрани му се. Глед го тоя къп. Глед го тоя. Ненормален. И като се присмееме, ще ни се случи също. Ще стане също и при нас. Не се присмивайте. Ни на куц, ни на сакат, ни на психично болен, защото Господ може да допусне да се случи. И това е една от причините, поради които и още нещо не кълнете. Не кълнете, защото клетвите се връщат обратно. Не се занимавайте с никакво магиосничество. Сега има такива дебели книги за бяла, черна магия. Изфърлете ги от домовете. За кабала и не знам какви си. И сега... Галя, тук ли? Жоро, нали прочете в тая книга? Кабала, карти Таро, не знам какво, и това ти стои в къщата. И после децата ти имат проблеми. Ми имат. Ми свърлете ги тия боклоци от домовете си. Карти Таро, гадания, бела магия, черна магия, еми ще страдате. Ще страдате, ще страдат родините ви, близки, защото тия бесове
които се изпращат до некои, ако той е християнин, той е чадо на Авраам. Той е усиновен чрез Исус Христос. И какво е казал Господ? Който те прокълне, проклет. И когато изпратиш магии на един християнин, ти си проклет. Това, дето ги изпраща, вече е проклет. И проклятието идва върху сина му, идва върху внука му и той почва да пищи. Некой ми прави магии. А ти като си правила и си правил. А ти като си правил, ми връщат се обратно. Сега, казвал съм го, не се радвам. Разберете ме, съжалявам за Васко и за Леля му. Аз ще го оправя това Петър, бе. Аз ще го оправя него. И аз сънувам сън. Идва един грозен, черен, през прозореца влиза и казва: аз съм магиоснически дух и съм изпратен да те мъча. Кой ти изпрати? Бялата магия от, Бялата Мария от Миркова. Магиосницата Бялата Мария от Миркова. А тая Бяла Мария е 50-на християнка, отворила си дома и там си събира. И аз му казвам: айде да мъчи ме. Не мога. Защо? Ами защото държиш нещо в ръката си. Погледнах и държа един ръжен. Нали, дето вадат това огън от печки. Ръжен държа и като казах така съжено: ти ли ще ме мъчи ми? Той пиво изчезна и само след няколко дни Бялата Мария се ослепя и умря. Той е демен, дето тя го е пратила на мен и се е върнал при нея и ликвидира. Това е. Не се радвам. Знам и Васко, и Анна, и там тия ги познавам, техните роднини. И той казваше, тя вика, нек прави некви, вика, светена вода. Моли се, вика, не е на турски, не е на цигански, защото ние знаем и турски, и цигански. Обаче вика някакъв арабски ли е, барбори нещо на арабски език и вика тая вода е осветена. И с тая вода пие цялата църква. И после като пием от тая вода ще ни се пръснат главите. Болят ни главите нощно време, вика. Ама толкова ли сте загубени, бе, що пиете от тая вода? Еми тя каза, че е светена вода. Ако някоя жена ви свети вода, не я пийте. Каква е светено? Бъдете разумни. Добре, по-натам. За сърцата ми са там за стомаха ли беше? Да. Виждам така, като ръжен, както ти кажа, на метално такова, с кука и закачи нещо изотдолу, така като нещо между гасеница, огромна и змия. И го закачи, то се ви. И така, о, навънка, викам, Господи, това модел, къде са ми шужи. И така, като в един огър, отвънно се ступи, почален си свит. И предлагам да мине за молитва, за показание нещо. Да се маха, да. Добре, брат ми. Аз пропуснах за нея и видях, че едно такова мече, играчка е толкова голямо, го държи като бебе, така че тъмно кафяло мече. И почне някакво имаше, но... И кажи го да, брат, знаем. Не, аз си казах за нея, но другото е, когато ти започна да предлагаш тия много нужди и страдания, така ми дойде в мисълта, че има една песен, само че текстът е по един начин песнарката, преди ми идва малко по-друг. Борба непрестана е тост на живот. С греха, а там пише първо със Сатана, да. С греха, с плътта и чак тогава Сатана. Борба непрестана е тост на живот. С греха. С греха. И плътта. Само малко. Ама накрая Сатана не става. Става, брат, Петре, аз съм го пробвал. Ти си го пробвал. Защото грехът е причината за всичко. Сатана не ни е виновен, той си върши работа. А, не ни е виновен. Нали той не е вдъхновителя на греха? Добре, не споря. Ще го оправдаваме? Не споря. А, ще го оправдаваме. Сатана ще той. Невинен. Добре. А, ще се молим после за тебе. Ако има още някой друг, за когото да се помолим, кажи латин. Петре, понеже тя ще мине на пенсия в понеделник, в болницата, да се молим за изследване и Бог да покаже милост. Какво да се молим?
Да се молим за нейната пенсия, ако дълниш и духовна пенсия. Добре. Ами, сега ще изпеем песета, отиват си хората, ние ще останем. Да. Благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. И с църквата му в България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века, Амин. Аллилуйя, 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 субота Господна трапеза.